Дюи Хобсън му се изплъзваше. Дейвид Пикфорд бе склонен да признае този факт. За да израснеш като човешко същество, е важно да разбираш ограниченията си, грешките си и дори провалите си. И от 4 години насам, откакто бе взел това решение, не успяваше да открие Дюи Хобсън. В негова защита трябва да се спомене, че досието за Хобсън, с което разполагаха Чартер, бе доста тъничко. Имаше и много фалшиви следи. Когато Елфрид Алиич любезно му съобщи, че Дюи Хобсън се крие в Тенеси, на половината път между Грейт Смоки Маунтинс и платото Къмбърланд около Маскот, тя искрено вярваше, че е там. И не грешеше напълно. Дюи Хобсън наистина бе живял там, почти 6 години. Но когато Дейвид и екипът му пристигнаха на мястото преди почти 4 години, през април 1994 година, той вече се бе изнесъл, оставяйки след себе си единствено празна двустайна хижа, няколко стари чини и малко обгорели цепеници в камината. Хобсън се бе научил да живее извън обсега на радарите. Затова и Чартер не бяха успели да го открият почти 20 години. Дори някой да използва фалшива самоличност, оставя зад себе си разпознаваеми модели. Човек, който обича да яде сандвичи с рибатон, няма да спре да ги обича само защото е сменил името си веднъж или два пъти. Моделите на харче не бяха като отпечатъците от пръсти. Анализите на банковите извлечения и кредитните истории бяха доста елементарен процес за организация като Чартер. Така бяха открили неколцина от останалите. Проследяването на някой, който няма банкови сметки, няма кредитна история, не ползва удобствата на съвременния свят, бе съвсем различно. Някои биха казали, че е абсолютно невъзможно. Ако човек се научи да живее извън мрежата, не оставя следи, не оставя отпечатъци и се превръща в призрак. Дюи Хобсън им се бе изплъзвал, му се бе изплъзвал, именно поради тази причина. Така беше допреди няколко месеца, когато Дейвид получи просветление, вместо да се концентрира върху местата, където Хобсън е бил, и нещата, които е правил, да се съсредоточи върху тези, където би могъл да бъде и които би могъл да направи. Въпреки че страната бе огромна и пълна с кътчета, на които човешки крак не стъпва, не бяха чак толкова много местата, където човек можеше да живее извън мрежата и въпреки това да е относително близко до цивилизацията, за да си купува провизии. Когато бяха в Държавния университет в Пенсилвания, Дюи Хобсън бе запален читател. Дейвид подозираше, че именно за това е избрал да живее като отшелник. Щом бе в състояние да се задоволява с компанията на хубава книга и да бъде щастлив, следователно можеше да живее в дупка в земята с сламен покрив и пак да му е уютно. Също както при хипотетичния човек с сандвичите с рибатон обаче, моделите на четене на Хобсън щяха да са едни и същи както в мрежата, така и извън нея. Дейвид бе казал на Чартер да се съсредоточат върху това, докато той самият се зае с издирването на останалите оригинални тестови обекти и избиването им като ненужни вече лабораторни плъхове, каквито си бяха. Повечето хора вярват, че библиотеките не проследяват читателските навици на посетителите си заради поверителността. Отчасти е така. Въпросната информация се следи, но е закътена дълбоко в компютърните им бази данни, достъпни само за служителите им и за най-изкусните хакери. В Чартер изкусни хакери не липсваха, така че въпросните бази за тях бяха. Ами. Отворена книга. Като хлапе, като тинейджер и по-късно като възрастен Дюи Хобсън бе запален почитател на Агата Кристи, Робърт Лъдлъм и Филипка. Дик. Също така бе прочел всеки уестърн, излязъл изпод перото на Луис Лъамур 22. Хобсън не беше единствен, който харесваше книгите на точно тези автори. Те бяха написали някои от най-популярните романи в историята на литературата. Обаче странната комбинация между съспенс, научна фантастика и уестърн беше различна. Повечето хора се придържат към един жанр, най-много два. Малцина са тези с подобен широк спектър на интереси. Когато Чартер започна да следи за хора, заемащи книги от въпросните четирима автори едновременно, откриха Дюи Хобсън за пръв път. Криеше се в Карте дел Плая, Ню Мексико. Беше се преместил, когато Дейвид пристигна там през 1996 година, но скоро откриха същия модел в библиотека в Уейстбърн, Вермонт. Почти го заловиха тогава. Уейстбърн бе толкова близо. Дейвид го бе изпуснал за седмица, най-много две. Това се бе случило преди малко повече от година. През май тази година моделът се появи в обществената библиотека на Юрика, в близост до Трего, Монтана.
Въпреки че бяха малка библиотека, бяха инсталирали камери за видеонаблюдение преди 2 години. В чартер не изпитаха особени трудности при хакването на системата. Последната известна фотография на Дюи Хобсън бе от преди 20 години, но нямаше как да го сбъркат, когато го видяха на камерите. Заради голямото му чело. Челото на Хобсън бе направо плашещо огромно. Дори с траперската шапка, дългата коса и брадата пак го забелязаха сравнително лесно. Дейвид изпрати екип. Документираха всяко негово движение, заснеха сивия му Форд Бронко и научиха къде живее. Всеки път, когато слизаше до града от малката си хижа до езерото Майл, научаваха по нещо ново. Дюи Хобсън нямаше да им се изплъзва повече. Дейвид нареди на Оливър и останалите да чакат в колите. Не му трябваха. И наистина последното, което му бе необходимо, бе след него из горите да се влачат половин дозина хора, вдигайки безбожен шум. Хижата на Хобсън бе на около 2 км от най-близката дърварска пътека. Както и очакваха, намериха бронкото, скрито под камуфлажна мрежа, близо до пътя. Дейвид реши да отиде сам. Когато откри първия капан, остана доволен, че е постъпил така. Някой от подчинените му със сигурност би го задействал. Забеляза още 3, преди да види хижата. В средата на малка полянка, на 15 метра от езерото, се издигаше хижа от дървени трупи. В най-добрия случай бе около 40 на квадратни метра, но пак беше по-голяма от онази, която откриха в Уейстбърн. От едната ялова страна бяха подредени дърва за огрев. От комина се издигаше пушек. На верандата имаше малък люлеещ се стол, разположен с лице към водата. Столът се люшкаше бавно напред-назад. Нямаше вятър. Повърхността на водата бе гладка. Някой току-що бе седял в него. Дейвид дочу звука от зареждане на пушка на няколко метра вляво от него. «Здрасти, Дюи», изрече Дейвид, като внимаваше да не звучи заплашително. После осъзна, че на практика е невъзможно да изречеш име като Дюи заплашително. «Чудесно местенце си си намерил. Толкова е спокойно тук. Виждам защо си се привързал към него». Дюи Хобсън излезе от гората, без да се приближава. Сигурно предполагаше, че ако се приближи твърде много, Дейвид ще се опита да сграбчи цевта на пушката и да я изтръгне от ръцете му. Естествено Дейвид нямаше нужда от подобно театралничене. Но щеше да угоди на човека. Нямаше причина да го разстройва. Аз съм Дейвид Пикфорд. Хлапето на Кит Пикфорд. Дейвид кимна. И това се предполага да ме успокои по някакъв начин. Определено не успя. Хобсън направи крачка назад. Знам всичко за родителите ти. Чух още тогава, когато се случи. Застани на колене. Доста си труден за откриване. Ти пък каква работа имаш да ме издирваш? Дейвид му се усмихна. Изнервяш ме, Дюи. Защо не насочиш тази пушка към земята? Добре. Хобсън наведе цевта надолу. Челото му се смръщи. Едната от веждите му се повдигна. Не беше много сигурен защо насочи оръжието си към земята, просто осъзна, че го е направил. Когато се опита да го вдигне, откри, че ръката му не му се подчинява. Защо не влезем вътре? Имаме да наваксваме доста. Добре. Донеси и пушката. Добре. Хижата бе спартански обзаведена, но приятна. Нямаше телевизор или радио. Маслени лампи вместо електрически. Импровизирана кухня заемаше цялата западна стена, а въгъла бунтеше готварска печка на дърва. Хобсън сигурно бе заредил нови цепеници, понеже няколко горяха с ярко-оранжеви пламъци и изпълваха пространството наоколо с топлина. До печката имаше кръгла маса с 3 стола отстрани. Масата бе отрупана с книги, списания и най-различни буклуци. Пространството пред единия от столовете бе поразчистено. Дейвид предположи, че Хобсън се храни там, в компанията единствено на гласовете, крещящи в главата му. Към отсрещната стена бе долепено легло и малко писалище. Вратата към банята бе отворена. Дейвид забеляза, че вътре има само туалетна и мивка. Къде се къпеш, Дюи? В езерото. Сигурно е приятно. През повечето време е студено. Въпреки че дрехите на Хобсън бяха стари и им трябваше яко кърпене, не изглеждаха мръсни. Брадата му бе буйна, но добре поддържана. Едно посещение при фризьор също не би му било излишно. Тежките му ботуши бяха солидни и изглеждаха почти нови. Дейвид посочи стола, пред който масата бе разчистена. Седни, Дюи. Хобсън се отпусна върху стола. Пушката бе в скута му.
Дейвид дръпна един от другите два стола и седна до него. За разглежда книгите. Имаш ли си любима? Хобсън не се поколеба нито за миг. Убийството на Роджера Кройд 23 от Агата Кристи. Страхотен край. Може би един от най-великите сюжетни обрати. Не съм го чел. А трябва. Знаеш ли защо съм тук? Предполагам, че си решил да ме убиеш, небрежно отвърна Хобсън. Ръцете му продължаваха леко да стискат пушката. Трябваше да умреш много отдавна. Предполагам. След онази ваксина. Хобсън не каза нищо, само сведе поглед към пушката. Дейвид въздъхна. Винаги съм си мислил колко е странен фактът, че ти сложиха ваксината. Според досието ти нямаш специални умения, никакви податки, нищо, което да оправдава включването ти в експеримента, но въпреки това ето те, наравно с останалите. Имаше ли някаква реакция, Дюи? След като ти го дадоха? Дюи Хобсън започна да се поти. Устата му потрепна, но той не каза нищо. Неучтиво е да не обръщаш внимание на гостите си, Дюи. Имаше ли реакция? Хобсън не искаше да отговаря. Дейвид прочете болката и объркването в очите му, когато думите бликнаха въпреки нежеланието му. Преди ваксината чувах електричеството. Постоянно бръмчене навсякъде. След нея стана много по-зле. Дейвид се облегна назад и преплете пръсти. Забележително. Затова ли нямаш никаква електроника тук? Хобсън кимна. Шибан шум. Понякога чак боли. Бръмчене, бръмчене, бръмчене. Трудно ми е да мисля, още по-трудно ми е да спя. Тук е тихо. Звучи ми като живот на самотник. Не, че имам някакъв избор. Дейвид потупа пушката. Кажи ми, Дюи, ако пъхнеш тази цев в устата си, ще успееш ли да стигнеш спусъка или ще е прекалено далеч? Не знам. Защо не опиташ? Добре. Хобсън вдигна дългото оръжие, насочи го с цевта към лицето си и налапа дулото. Ръката му се плъзна надолу и намери спусъка. Наложи се да се протегне малко, но успя да го стигне. Чудесно, Дюи. Може да я махнеш. Имам още няколко въпроса към теб. Хобсън свали пушката в скута си и избърса устни с ръкав. Имаш ли деца, Дюи? Хобсън поклати глава. Сигурен ли си? Играч като теб? Сигурен съм. Защо нямаш? Те искаха децата. Не можах. Какво не можа? Да им дам децата си. Децата, които си нямал. Хобсън не каза нищо. Защото, ако имаш деца и някак си не си ми казал, не си ни казал, това ще е много лошо. Потта започваше да се стича по челото му. Нямам деца. Вярвам ти, Дюи, каза Дейвид, въпреки че не беше твърде убеден. Има още нещо, което искам да ми кажеш, нещо наистина важно. Мислиш ли, че ще можеш? Аха. Искам да ми кажеш къде мога да открия останалите. Ти ги изби. Не всички. Последните няколко са доста изобретателни, също като теб. Дейвид се наведе напред. Къде са те, Дюи? Хобсън започна да се тресе. Лицето му почервеня. Не искаше, но въпреки това проговори. Знам само къде е Ками. И може вече да не е там. Обичаше да е в движение. Как държите връзка? Хобсън не отговори. Дюи. Далтън ни свързва. Той следи всеки от нас и ни помага да се организираме. А къде мога да открия Далтън? Не знам, отвърна Хобсън. Никога не съм знаел къде е. А къде е Ками? Хобсън му каза. Дейвид се облегна назад. Допадаше му миризмата на горящо дърво и топлината, която се разливаше наоколо. Атмосферата бе успокояваща. Харесваше ли родителите ми, Дюи? Майка ти беше добричка. Малко свенлива, но добричка. Виж, баща ти никой не го харесваше. Беше истински гадняр. Не е учтиво да говориш лоши неща за мъртвите. Хобсън не каза нищо. Дейвид кивна глава. Мислиш ли, че изглеждам добре, Дюи? Не. От отговора го заболя, но пък го беше чувал и преди. Повече пъти, отколкото бе в състояние да преброи. Погледна към пушката. Още малко. Аз съм прекрасен мъж. Може би най-красивият, когато си виждал и когато ще видиш. Ти си прекрасен мъж, Дейвид Пикфорд. Така е по-добре. Дейвид се изправи и порови сред книгите върху масата, докато откри убийството на Роджера Кройд. Първо издание, кожена подвързия, позлатена по краищата. Тази ли каза, че ти е любима? Най-добрата тук. Хобсън кимна.
Дейвид метна книгата през отворената вратичка на печката. Най-горната цепеница изпука и разпиля искри. Пъхни пушката в устата си, Дюи. Хобсън го послуша. Дейвид възнамеряваше да гледа как мъжът се самоубива. Рядко му се удаваше случай да наблюдава. Но сетне му хрумна идея. Много по-добра идея. 4. Полет 5091 на Eastern Airlines кацна в Рино, Невада, в 6:23 сутринта на 8 август 1998 година. Детектив Джой Фогел бе седнала до прозореца на 18-ти ред. До нея бе една възрастна дама, която плетеше, а от другата страна на пътеката някакъв бизнесмен се бе заровил в документи. На летището в Рино тя нае една Toyota Camry, извади пистолета и кобура си от куфъра, преди да го натика в багажника, и пое първо на изток по магистрала 80, после по US-50 и пристигна в Фалън, Невада, малко след 8. Жегата бе непоносима. Дори преди слънцето да се е вдигнало високо, дори с включен климатик на максимална мощност, гърбът ялоу бе подгизнал от пот и лепнеше върху кожената седалка. Фогел си отбеляза мислено никога повече да не идва до Невада през лятото. Никога. Също както повечето малки градчета в Невада, и Фалън бе изникнал насред пустинята и изглеждаше така, сякаш щеше набързо да изчезне обратно сред пясъците, ако някой спреше кранчето на водата за повече от час. Край града се ширеха люцернови насъждения. Главната улица, остроумно наречена Main Street, представляваше поредица от едно и двоетажни постройки, които прекрасно можеха да послужат за декор на филм за Дивия Запад, ако не беше паважът. Откри малка закусвалня в центъра, седна в едно от задните сепарета и си поръча чизбургер, пържени картофи и голяма кола. От дамската си чанта извади мобилния телефон Nokia, който ялоу бе дал стък, и го включи. Опита се да му звънне два пъти досега, но и двата пъти нямаше покритие. Тъй като батерията не издържаше много, ялоу се стори най-разумно да го държи изключен. Когато дисплеят оживя, имаше две чертички обхват. Тя избра първия запаметен номер. Минаха 20-ти секунди. Стък. Сигурен ли си? Попита Фогел. Тук няма кой знае какво. Къде си? Тя му обясни. Гледала ли си Топ Гън с Том Круз и Кели някоя си? Макгилис. Както и да е. Истинската тренировъчна база от Топ Гън бе преместена преди 2 години от Мирамар, Калифорния, до военноморската авиобаза недалеч от Фалън, южно от града. Именно тази база държи градчето живо. Мястото, към което си се насочила, е на половината път между града и летищата до магистрала 118. И предполагаш, че е тук някъде? Таче изтеглил още около $300 от същия банкомат с нощи, малко след 10. Това са 2 вечери поред на едно и също място. Нямам причини да вярвам, че е някъде другаде. Оставил съм няколко приятелчета да наблюдават гробището тук за всеки случай, но инстинктите ми казват, че е там. Фогел дояде бургера и отпи глътка кола. Ще ти кажа после какво съм открила. Да не си облечена като ченге. Вероятно ще поискаш да се преоблечеш. Фогел огледа тъмносинята си риза с копчета на яката и черния панталон. Какво предлагаш? Никога не съм била на подобно място. Нещо небрежно. Небрежно, схванах. Не секси. Довиждане, стък. Той отвърна нещо, но тя не чу точно какво. Дори с две чертички обхватът беше лош. Забеляза, че и батерията пада. Тези неща никога няма да заменят добрата стара стационарна линия, помисли си Фогел, преди да изключи Нокията и да я пусне обратно в чантата си. Поиска сметката, остави пари върху масата и пристъпи обратно навън в онази пещ, която представляваше Невада през лятото. Забеляза пурпурния неонов знак на хоризонта още преди да види нисичката сграда до магистрала 118 на около 5 км от Фалън. Беше минала покрай някакъв забутен мотел преди километър-два, но освен него наоколо не се виждаше нищо друго. Предполагаше, че дори в градчета като Фалън е разумно подобни места да са извън границите на самото населено място. А с военна база толкова близо такива места не можеше да няма. Големият пурпурен неонов знак приканваше посетителите да завият, за да слязат от магистралата и да стигнат до клуб за джентълмени Майк. Тя се нареди на опашката от коли. Щом влезе в паркинга, служителите, облечени с смокинги, се опитаха да я насочат към момчетата, които паркираха колите на гостите. Тя обаче предпочете да ги заобиколи и да се насочи към гърба на сградата.
Ако се наложеше да тръгне бързо, искаше ключовете да са ялало под ръка, а самото возило да е спряно на удобно място. Преоблече се в джинси и бял потник и последва върволицата мъже в униформи към предната част на сградата. Климатиците сигурно работеха с пълна сила, понеже температурата падна с поне 20 градуса в мига, в който премина през двойната врата. Зачуди се дали да не се върне до колата и да облече нещо с ръкави, след което се отказа, не мислеше да стои чак толкова дълго. Според табелите за вход се плащаха $20, но очевидно това се отнасяше само за мъжете, дадоха ялал ваучери за 10 безплатни питиета и я поканиха да влезе, без да ялал искат пари. Вътре спря и се огледа, за да даде на очите си възможност да се нагодят към слабата светлина. От невидими високоговорители гърмеше Лок Дисуа и на Аеросмит. Най-различни лазери прорязваха завесата на мрака и се плъзгаха над множество подиуми и десетки маси, разпръснати навсякъде. Мястото изглеждаше по-обширно отвътре, отколкото ялал се бе сторило от паркинга. На всяка от сцените, на повечето от масите, както и сред посетителите имаше красиви жени в различна степен на разсъбличене. Някои бяха напълно голи, други носеха оскъдни бански костюми или бельо. Имаше и няколко клиентки, но Фогел се почувства изключително не на място. Мъжете заемаха цялото свободно пространство. Около 2/3 от тях носеха униформи. Други бяха цивилни. Имаше и неколци на с официални костюми, Фогел предположи, че са от охраната. Тя се добра до бара и си поръча водка с сок от червена боровинка. Барманът Ялал подаде питието и Ялал махна да си задържи ваучера. Тя го прибра в дамската си чанта и заоглежда тълпата. Някои столове и маси бяха разположени около подиумите, но повечето бяха закътани в малки ниши и скрити зад стени, несъмнено, за да бъде осигурено някакво единение. То обаче беше илюзорно, когато Фогел огледа тавана, видя навсякъде камери, всяка с инфрачервени сензори, за да осигурява видимост и в мрака. Някой някъде наблюдаваше всичко. Диджеят прикани Хевън да се яви на главната сцена и анонсира, че Тори и няколко от нейните приятелки ще бъдат в салона с шампанското. Аеросмит бяха сменени от Guns N' Roses и тяхната Sweet Child O' Mine. Вляво от Фогел трима мъже обръщаха шотове и се надвикваха през музиката. С питие в ръка Фогел се запровира през тълпата. Някои от жените Ялал се усмихнаха, други безсрамно я огледаха, някои от мъжете – също. Никога досега не бе изпитвала толкова силно желание да се изкъпе. Откри Джак Тач на масата в най-отдалечения ъгъл, между стена от фалшиви цветя от едната страна и коридор, който водеше към гримьорните на момичетата, от другата. Позна го с доста усилия, косата му беше рошава, не се бе бръснал от дни, може би от седмици. Бяха минали години, откакто го видя за последно, и очевидно въпросните години не бяха му спестили нищо. Въпреки че имаше прекрасна гледка към един от подиумите, не гледаше високото русо момиче, усукано около месинговия пилон. Вместо това бе впил поглед в чашата, приютила се между пръстите му. Фогел се приближи и остави питието си на масата. «Имаш ли нещо против да седна?» Отначало не я погледна изобщо, затова тя повтори въпроса си, като предположи, че от силната музика не я е чул. Когато най-сетне вдигна поглед, очите му не изразяваха очудването, което тя очакваше. Изглеждаше тъжен юнил. Ако не беше пиян, то със сигурност поне се бе постарал доста. Той глътна съдържанието на чашката, постави я в ъгъла на масата и посочи с жест един от незаетите столове. «Доста далечко сте от дома, детектив». Фогел седна с лице към него и сложи чантата си в скута. «Труден си за издирване, Джак. Старая се». Той кимна към минаващата покрай тях сервитьорка. Тя зърна празната чаша, намигна му, видя, че чашата на Фогел е още пълна, и се насочи към бара. Език без думи. Той хвърли поглед към входа. «Сега ли идвате?» Фогел кимна. Джак се наведе напред. «Колко бели коли видяхте на паркинга?» «Бели коли ли?» «Не знам. Защо?» «Преди няколко дни имаше само една. Днес преброих три, когато идвах. Трябва да проверя отново». Заваляше думите, но не толкова, колкото бе очаквала. Очите му огледаха тълпата, след което се върнаха върху празната чашка. Фогел също се наведе. «Тя тук ли е?» «Коя?» «Стела Нетълтън». Той не трепна и не вдигна поглед. «Защо да е тук?» «Понеже ти си тук». Той се ухили. Доста крива усмивка.
Може и да ви водя с няколко питиета, но нещо ми обягва логиката. Може пък просто да искам да се запиша в флота. Да си летя на самолетчета, като Маверик и Гасока в Топ Гън. Не и като ледения обаче. Беше голям задник. Сервитьорката се върна с ново питие, взе празната чаша и изчезна в тълпата. Джок придърпа пълната по-близо. В Питсбърг има доста стриптиз клубове. Ако искахте да задоволите някаква своя фантазия, няма логика да се качвате на самолета и да летите до тук. Да не би да се страхувате, че ще се натъкнете на свои колеги? Някои тайни наистина е по-добре да останат скрити. 8 август е, каза Фогел. Днес някой ще умре, нали? Самопризнание ли чувам? Всяка година, като по часовник. Той не отговори. Билингс, Монтана, Айова, Чикаго, Ню Хемпшир. А днес и Фалън, Невада. Фогел се извърна към него. Кой ще бъде? Някой от тълпата ли? Вървете и пребройте белите коли, за да не се налага да ставам. Може и да ви кажа. Знам, че всичко е нейно дело, Джок. Не знам как и защо убива всички тези хора, но знам, че е тя. Говори с нея вместо мен. Ако се предаде, ще мога да гарантирам сигурността, Йоло. А ти тъкмо това искаш, нали? Не искаш да я нарани някой. На теб ти пука за нея. Сигурна бях още онзи ден в къщата, когато те видях как се взираш в картината в нейната стая. Ако не се предаде, кой знае как ще свърши всичко. Мога да си представя как някой новобранец я застрелва. Някой, който обича да гърми и иска да се прослави. Представи си, че умре. А ти си можел да го предотвратиш. Изпийте едно с мен. Моля. Изпийте едно с мен. Той се ухили. Не. Определено ви е нужно. Скована сте. Джак махна на сервитьорката, посочи чашата си, кимна към Фогел. Момичето се върна след минута с питието. Джеймисън, ще ви хареса. Пила съм и преди. Той взе своята чаша и я вдигна. Пия за детективите от Питсбърг Скота управление от миналото и настоящето, цялата ваша упорита пасмина. Глътна уискито и удари празната чаша о масата. Фогел въздъхна, взе своята и я изпи на един дъх. Потръпна. Джок се облегна назад. Отново се усмихваше. Доколкото разбирам, вашият началник трябва да се обади на местния шериф и да го информира, че ще бъдете в града във връзка с някакъв случай. Трябва ви разрешение, не може да се появите просто така. Представям си в колко неприятности ще се забъркате, ако наистина сте се появили просто така, без да съобщите на съответните хора. Изглеждате ми като жена, която върши нещата, както пише в правилника, така че не съм сигурен. О! Носите ли си пистолета? Очите на Фогел неволно се стрелнаха към дамската ялоу чанта. Усмивката на Джок стана по-широка. Аз нямам такава играчка, та предполагам, че това ви дава известна преднина. Ами онези с белите коли? Те обичат да носят оръжия. Всеки път, когато пътувам към нов щат, проверявам законите за носене на оръжие, за да видя кое е позволено и кое не. Невада е либерална в това отношение, тук на практика почти не са надраснали дивия запад. В този щат можеш да носиш оръжие открито, където си поискаш. Увесвай онова нещо на бедрото си и си го носи с гордост. Кои са тези с бели коли? Джок я повика с пръст да се наведе към него. Не харесвам Невада. Прекалено е горещо. Прекалено горещо за пълта. Като оставят някъде и колите си, вече не мога да ги разпознавам. Той махна с ръка. Може да е всеки от тези типове. С изключение на момичетата може би. Ала кой знае? Още две питиета се появиха като по магия на масата им. Този път Фогел не видя Джак да поръчва. Младежът плъзна едната чашка към нея. Тя поклати глава. Не мога. Хайде де, на почивка сте, нали? Защото, ако шерифът не знае, най-вероятно сте на почивка. Той вдигна чашата си, за следващия труп. Знаеш ли кой ще е следващият? Със сигурност няма да ви кажа, ако не пиете с мен. Той изпи уискито си и едва не изпусна чашата. През главата Ялоу мина глупава мисъл, би трябвало да не Ялоу обръща внимание, но се запита, ако го напиеше, дали нямаше да се разприказва. Беше на ръба. Може би още едно, максимум две. Нямаше да бъдат законни самопризнания, но поне можеше да разбере какво се случва. Щеше да Ялоу бъде от полза. Фогел вдигна чашата, усмихна се и я пресуши. Поръчаха по още едно. От колоните гръмна Fly Away на Лени Кравиц. Харесваше тази песен.
Тя премести стола си по-близо до Джак и се наведе към ухото му. Кой е следващият? Ами ако сте вие, може би за това сте тук. Може би тя искала да бъдете на това място. Откъде знаете дали вие не сте следващата? Гласът на диджея подкани Грейс да се яви на главната сцена. Стойката на тялото на Джак се измени. Той се напрегна. Светлините в клуба притъмняха и един единствен бял лъч озари сцената. Зазвуча началото на Uninvited на Аланис Морисет и на сцената излезе най-красивото момиче, което детектив Джой Фогел бе виждала през целия си живот. Не носеше нищо, освен бяла мъжка риза, разкопчана до половината, с навити ръкави, черни обувки на токчета и черни дентелени ръкавици, каквито могат да се видят в старите филми. Покриваха ръцете я лаучак до лактите. Застана напълно неподвижно за миг. Дългата ялал кестенява коса се стелеше по раменете ялал, главата ялал бе сведена. Изпод ризата започваха чифт дълги крака, виждаше се крайчето на черни дентелени гащички. Момичето затанцува и Фогел откри, че я наблюдава като омагьосена, без да отмества очи. Не видя как Джак махна на един от охранителите. Дори не видя кога мъжът се е приближил. Усети се чак когато застана зад гърба Ялао, сложи ръка на рамото Ялао и се наведе към нея, за да го чуе въпреки силната музика. Трябва да дойдете с мен, госпожо. Защо? Казаха ни, че носите огнестрелно оръжие в дамската си чанта. Позволено ми е. Уискито очевидно я бе ударило по-силно, отколкото очакваше. Помещението се завъртя около нея. Тя си пое въздух, за да събере сили. Охранителят обаче знаеше какво възнамерява да каже. Да, в щата Невада е разрешено да носите оръжие в дамската си чанта, освен ако не сте под влияние на алкохол или други упойващи вещества. А вие определено сте. Трябва да дойдете с нас, госпожо. Друг охранител я вдигна от стола. Кога елате с мен се бе превърнало в елате с нас. Тя погледна Джак. Той вдигна празната си чаша и се усмихна. Обичам да спазвам закона до последната буква, детектив. Благодаря ви за компанията. Надявам се да сте си изкарали приятно. Тя отвори уста, но мъжете я помъкнаха на някъде. Един я тровеше в дамската ялаучанта. 5. Наблюдавах как отвеждат детективката, докато стигнаха до коридора зад кабинката на диджея и изчезнаха. След това очите ми се върнаха на сцената, към нея. Видях я за пръв път по-миналата нощ. Болката в сърцето ми нарастваше с всяко цъкане на часовника. Бях седнал на същата тази маса, бях я избрал, понеже бе най-близко до гримьорните. От мига, в който тръгнах от Питсбърг, на всеки завой, с всеки километър по магистралата или шосето, усещах привличането ялао все по-силно и по-силно. Когато навлязох в Невада, с над 3000 км зад гърба си, се улових как натискам гъста додолу, а двигателят на джипа ви е отчаяно. На една отсечка в пустинята вдигнах над 160 км в час. Не веднъж, три пъти. Насилих се да спра. Фиш за глоба с моето име върху него щеше да се появи в нечия доклад, докладите се вкарваха в компютри, а компютърните данни бяха достъпни за търсене. Видях множество бели коли, докато шофирах, но нито една не ме следваше. Исках така и да си остане. Не можех да рискувам да узнаят къде съм, къде е Стела. В мига, в който пристигнах в Фалън, вече знаех, че Дънк е бил прав. Беше наблизо. Усещах го. През последните 4 години, докато я преследвах из цялата страна, всеки път, когато се приближах прекалено много, усещах присъствието ялао, като електричество, витаещо във въздуха. И ароматът на ванилия, макар да съм почти сигурен, че това вече си го въобразявах. На всички тези места долавях аурата ялао, която обаче бавно избледняваше. В Фалън беше различно. Усещането за нея нарастваше, вместо да намалява. Не само, че беше тук, но и се бе задържала седмица, може би и повече. Дънк не бе споменавал подробности, не знам дали знаеше чак толкова, но можех да го усетя. Да усетя нея. Когато свивах от магистрала 118. Когато спирах на паркинга на клуб за джентълмени Майк. Знаех, че е вътре. Не изпитвах ни най-малко съмнение. Бях мярнал една бяла кола на паркинга, Нисан, но видях как от нея слезе момиче с прилепнали дънки и черен потник, та бях сигурен, че не е част от хората в бяло. Не бях забелязал никой от тях, когато пристигнах в Фалън, но започваха да се събират. Усещах и тях. В онази първа нощ, когато Стела излезе на сцената под името Грейс, едва се сдържах да не стана и да не отида при нея.
Вместо това седях и я наблюдавах. Беше ослепителна. Тогава още не бях разбрал защо е тук, но подозирах, че клубове като този позволяват приток на пари в брой и същевременно възможност да живееш извън мрежата. Бе вярно само отчасти. Беше, преди да я видя да танцува за него. Вчера узнах, че името му е Лео Синьорели. Няколко часа по-късно, след като се чух с Дънк, разбрах и кой е той. Лео Синьорели бе собственикът на клуб за джентълмени Майк. Освен това държеше и 6 бордея в околността. В Невада бе законно, но условията при Лео бяха мизерни. Много от момичетата биваха докарвани нелегално от цял свят и принуждавани да проституират срещу мижаво или никакво заплащане, в замяна на дълга, който бяха натрупали към Синьорели, когато ги бе довел тук. Лео Синьорели бил отговорен за смъртта на поне 4 от тези момичета. Обичал да ги души, докато прави секс с тях. Най-младата била само на 14. Дънк каза, че полицаите много добре знаели всичко, но си затваряли очите, понеже им плащал. В първата ми нощ в клуба Лео Синьорели седна на една маса до сцената броени минути преди Стела да се появи. Остана също толкова запленен от нея, колкото и всички мъже в заведението. Миналата нощ Ялао донесе една единствена червена роза и я остави на ъгъла на подиума, когато тя започна да танцува. Стела го погледна за частица от секундата, но беше достатъчно. Този човек, също като мен, също като всички останали тук, не можеше да извърне поглед. Днес също Ялао бе донесъл роза, отново червена. Остави я на сцената. Този път Стела не само го погледна, но и му се усмихна. О, как се сви душата ми при тази усмивка! Лео Синьорели доста приличаше на мен. Същата коса, същото телосложение. Но тя се усмихна на него, не на мен и въпреки, че ми се искаше да скоча и да отида при нея, не го сторих. Можех само да гледам. Можех само да гледам как танцува, понеже очевидно танцуваше за него. На подиума Стела се улови за месинговия пилон и се завъртя около него без усилие. Въпреки, че бе облечена с онази риза, беше я разкопчала толкова, че да се виждат отчасти гърдите Ялао. Някак си това бе доста по-примамващо, отколкото гледката на десетките момичета в клуба, които бяха още по-леко облечени или съвсем голи. Очевидно и другите мъже го усетиха, понеже започнаха да се приближават към сцената с банкноти в ръка. По-голямата част от момичетата носеха жартиери и мъжете пъхаха парите в тях, като гледаха ръцете им да се задържат доста по-продължително време по телата им, отколкото бе необходимо. Стела не носеше жартиер. Изобщо не се приближи до края на сцената. Оставаше извън до сега им, затова се виждаха принудени да хвърлят парите на пода в краката Ялао. Това обаче изобщо не ги притесняваше. Още преди Аланис Морисет да довърши първия куплет, вече се бе насъбрала порядъчна купчина. Стела гледаше единствено и само към него, към Лео Синьорели. Все едно в клуба нямаше друга жива душа. Толкова исках да погледне към мен, дори да е само за миг. В един момент тя се облегна на пилона и просто се приплъзна към пода. Дългите Ялао крака бяха присвити под тялото Ялао. Тъмните Ялао очи не се отдаляха от него. Дуалените Ялао устни бе притиснат един единствен пръст. Погледът, който му хвърли, бе достатъчен, за да го накара да се облегне назад в стола. Страните му горяха. Не бях забелязал колко е притихнал клубът, докато не свърши песента. Наоколо цареше пълна тишина. Всички очи бяха впити в нея. Когато Стела напусна сцената, мина покрай Лео Синьорели. Той посегна към разголената плът на бедрото Ялао, но ръката Ялао, облечена в рукавица, го спря, преди да я докосне. Тя се изкикоти закачливо и кимна към надписа на стената. Ако докоснеш момичетата, охраната ще докосне теб. Синьорели се засмя. В крайна сметка нали клубът беше негов. Но въпреки всичко вдигна ръце в знак, че се предава. В този момент забелязах бележката, която Стела му подаде, стисната здраво между палеца и показалеца му. Когато тя се скри от поглед, той разгъна листчето, набързо прочете написаното и я последва, а двамата му огромни бодигардове вървяха плътно след него. Когато детектив Джой Фогел се появи, се изненадах. Бях дошъл доста преди нея, така че я водех с няколко питиета. Вярно, че ми бе приятна компанията Ялао, колкото и за кратко да беше, както е и вярно, че е много по-приятно да има някой, с когото да пиеш, но не бях пиян. Дори не бих квалифицирал състоянието си като омотан. Добре де, може би съвсем леко, но не чак толкова, че да съм неадекватен.
Също както опитният бегач на дълги разстояния с лекота може да изпревари новака, пиячът с много практика лесно може да надпие някой, който не пие редовно. Бях си харесал Джеймисън още на времето и го кърках от години. Със сигурност щях да се напия, ако го поглъщах скоростно, но тази вечер не бързах. Когато Стела, следвана от Лео Синьорели, собственик на престъпен бизнес и убиец на невинни, изчезнаха по онзи коридор, се изправих и допих водката с боровинков сок на детектив Фогел. Бях сигурен, че няма да се върне, а аз щях да си тръгвам скоро. Нито едно пиене не бива да бъде оставено. Отброих 4-20 тачки, повече от достатъчно, за да покрият сметката ми, и ги оставих на масата. Сервитьорката ги прибра още преди да преполовя пътя до предната врата. Не можех да ги последвам, понеже там бяха гримьорните на момичетата. Щяха да ме спрат и вероятно да ме пребият до безсъзнание за секунди. Щях да изчакам отвън. И да се надявам, че не възнамерява да го убия вътре в сградата. На паркинга имаше 9 бели превозни средства. 6 седана. 2 джипа. 1 ван. В никой от тях не се забелязваше жива душа, но това не означаваше, че не наблюдават внимателно. Носех нож. 15 сантиметров, автоматичен, който бях открил в една заложна къща в Рино преди няколко дни. Надупчих гумите на всяко бяло возило. Гледах да стоя в сенките, докато се мятах насам натам из паркинга и да избягвам камерите и момчетата, които паркираха колите. Когато приключих, се тръснах на седалката на джипа си. Бях спрял през два автомобила от черното BMW Z3 Roadster Cabrio на Лео Синьорели. Стела и Синьорели излязоха от задния вход на клуба след около 20 минути. Тя се бе преоблякла в джинси и червена блузка с дълги рукави. Все още носеше рукавиците обаче. Беше уловила Синьорели за рука. Когато стигнаха до колата му, тя му се примоли за ключовете и той не след дълго склони. Тя се настани на шофьорската седалка на двуместното возило, като се смееше. Той седна до нея. Двигателят на черния звяр оживя. Лео Синьорели се наведе към нея. Под смътната светлина на паркинга видях как и тя се наклони към него. Ръцете Ялао се обвиха зад врата му и тя го целуна. Останаха долепени един до друг доста дълго. Искаше ми се да изскоча от джипа, да дръпна вратата от неговата страна рязко, да го измъкна навън и да го пребия като куче. Исках да го налагам, докато кръвта от кокълчетата на ръцете ми не се смеси с кървавата каша по обезобразеното му лице. Исках да го чуя как плаче, скимти и се моли за милост, докато най-накрая се превърне в едно голямо ревящо хлапе, свило се на кълбо и потръпващо конвулсивно. Не направих нищо подобно. Седях напълно неподвижен и гледах как най-накрая двамата се отделят един от друг. Тя форсира няколко пъти двигателя, преди да пусне фаровете, включи на задна и смръсна газ и скочи от паркинга. Във въздуха захвърча чакъл, който отскачаше от другите коли. Запалих джипа и тръгнах след тях с изгасени фарове. Внимавах да поддържам дистанция от няколко коли между нас. Пустинният мрак бе толкова плътен, че приличаше на катран. Когато излязохме на празната магистрала, тя сигурно бе пришпорила малката спортна кола, понеже изведнъж се откъснаха много напред. Едва не ги изгубих, стоповете им приличаха на главички на кърфици. Джипът ми кашляше и се давеше, но не се предаваше. 10 минути по-късно, когато магистрала 118 се превърна в Wilds Road, Стела бе принудена да намали и аз скъсих дистанцията. След 400 метра тя сви по селски път. Там, където бяха минавали коли, имаше два коловоза, останалото пространство бе заето от избояли бурени. Клоните на дърветата шибаха джипа ми. BMW-то беше по-ниско, затова ги избягваше. Страхувах се обаче, че могат да заседнат в кълта. На няколко пъти видях как шасито докосва земята. Не очаквах вода. Не и тук. Но ето я пред мен, огромно водно пространство, наречено, както по-късно щях да узная, водохранилище Харман. Ако беше ден, сигурно щях да забележа каналите, които го захранват, но бяхме безвъзвратно изгубени в мрачната и всепоглъщаща нощ. Стела приближи колата колкото се може повече до границата на водата, изгаси фаровете и изключи двигателя. Спрях в началото на пътеката, скрит сред дърветата. Не помнех кога съм измъкнал автоматичния нож отново, но когато погледнах, беше в ръката ми. Натиснах бутончето за изваждане на острието, след това повторно, за да се прибере. Изваждане, прибиране. Изваждане, прибиране.
Движението ми действаше успокояващо, докато наблюдавах как Стела излиза от автомобила. Оскъдната лунна светлина я обгърна. Дори сега красотата я бе опияняваща и ме притегляше неустоимо. Исках да се приближа до нея, да я прегърна и да я целуна като Лео. Да усетя топлината на дъха Ялао по врата си и докосването на тънките Ялао изящни пръсти. Стела заобиколи колата и отвори дясната врата. Лео се изхлузи от БМВ-то и с залитане се просна на купчината пръст в краката Ялао. Тогава тя ме видя. Явно джипът ми не е бил толкова добре скрит, колкото си мислех. Когато тялото му се изтърси на земята, тя не гледаше към него, а към дърветата, под които бях спрял. Очите Ялао се присвиха в опит да види лицето зад предното стъкло. Направи няколко крачки към мен, преди да успея да сляза. Джак, ти ли си? Отворих уста, за да отговоря, но не издадох нито звук. Можех само да вървя към нея и да усещам как краката ми са на път да ме предадат. Какво правиш тук? Докато се приближавах, Лео Синьорели изплува пред очите ми. Кожата около врата му бе черна и овъглена. Половината му лице също. По-голямата част от косата му и ухото му ги нямаше. Дъхът ми спря, когато си спомних за Реймонд Висконти и за клеймото, което се появи при докосването на Стела в онова мазе. Целувката на Стела. Защо си тук? Следващите секунди отлетяха, преди да осъзная, че нещо става. Стела направи още една крачка към мен. Ръката на Лео Синьорели помръдна. Дори не бях сигурен, че съм видял нещо, такава тъмница беше. След това обаче зърнах металния проблясък. Той държеше пистолет. Пистолетът сочеше към гърба на Стела. Тя започна да се извръща, явно чула нещо. Метнах се покрай нея. Метнах се между цевта и нея. Приземих се върху коляното си, което изпука, когато се срещна с някакъв камък, стърчащ над повърхността. Рамото ми се блъсна във вратата на колата. Стоварих се върху Лео. Ножът беше в ръката ми. Бях изкарал острието по някое време между двата последни удара на сърцето ми и го забих дълбоко във врата му. Върхът проби кожата без никакви усилия. Разнесе се отчетливо пук, когато пробих нещо по-навътре. Едно от очите му бе снежно бяло, покрито с перде, сляпо, но другото ме видя, подивя, вписе в мен, докато топлата кръв обливаше лицето и дрехите ми и попиваше в земята. Всичко приключи за частици от секундата. Лео Синьорели застина неподвижно и никога повече нямаше да помръдне. О, господи, ти го уби! Извика Стела и падна на колене до тялото. Свали припряно една от ръкавиците и притисна длан до челото му, до незасегнатата му буза, до ръката му, до всяко късче оголена плът. Аз. Трябваше. Щеше да те застреля. Гласът Ялао се превърна в отчаян шепот. Но аз. Аз не бях свършила. Не бях свършила. Какво означава това? Стела не отговори. Трепереше неудържимо. Дишаше на пресекулки, в очите Ялао блестяха сълзи. Заплака неутешимо. Улових я за рамото и я стиснах леко. Усетих как топлината на тялото Ялао се процежда през тънкия плат. Тя се отърси от ръката ми и се отдръпна. Едва долових думата не дай между хлипанията Ялао. Капчица от кръвта на Лео бе опръскала страната Ялао и когато посегнах да я избърша, тя скочи и се отдалечи. Закрачи нервно наоколо, а риданията Ялао постепенно стихваха. И аз се изправих. Не знаех какво да правя. Отидох до водата и измих кръвта на Лео от ръцете и лицето си. После измих и ножа. Трябва да го хвърлиш във водохранилището, чух я да казва зад гърба ми. Така и сторих. Ножът прелетя 30 метра и потъна. Когато се обърнах към нея, видях, че е обгърнала тялото си с ръце, а юмруците Ялао са стиснати здраво. Господи, Джак! Защо си тук? Гласът Ялао бе пълен с отчаяние. Все още се тресеше. Очите Ялао бяха зачервени. Бръкнах в задния си джоб и извадих писмото Ялао. Бях го сгъвал и отварял толкова пъти през годините, че се бе разкъсало по прегъвките. Тя обаче го позна. Затвори очи и поклати глава. Сълзите Ялао отново бликнаха. Това беше преди години. Измъкнах се. Отървах се. Вече съм добре. Не мисля, че си добре, промълвих. Тя притисна ръце към слепоочията си. Кръвта на Лео под пръстите Ялао се размаза. Беше лош човек. Знам. Нуждаех се от него. Приближих се до нея и я хванах за ръцете. Щеше да те убие. Тя се отдръпна и закрачи от трупа до дърветата и обратно. Не разбираш.
Разбирам. Тя отново поклати глава. Не разбираш. Не би могъл да. Знам от години. Струва ми се, че винаги съм знаел. Не разбираш. Тя отново закрачи към дърветата. Той. Ми. Трябваше. Между думите си поемаше дълбоко въздух. Пресегна се и докосна дървото до нея с незащитената си от ръкавица ръка. Сив бор, поне 20 метра висок. Дънерът почерня, първо приличаше на обгорен, а след това на прогнил. Дългите иглички се посипаха върху нея като дъждовни капки. Докато падаха, цветът им се променяше от сивкаво-зелен към черен. Когато всички иглички окапаха, дочух стенание, после силно изскърцване, остър пронизителен звук, последван от изпукване, и дървото се стовари на земята. Срути се вдясно от нея, а тя през цялото време стоеше напълно неподвижно, с ръка върху дънера. Когато борът докосна земята, се пръсна на десетки парчета, не дървесина от прясно отсечено дърво, а престояла векове в земята, гниеща и разпадаща се, преди най-накрая да се предаде под силата на гравитацията и да се разтруши. Стела не вдигаше очи. Нещото, което ме видя да правя в мазето, изрече. Трябва да го правя. Ако не го правя, ще умра. Използваха те, отвърнах толкова спокойно, колко можех. Виждах как пръстите ялоу се свиват конвулсивно и търсят друго дърво. А знаех, че дърветата няма да са достатъчни. На практика ме хранеха. Държаха ме в безопасност. Радвам се, че избягах, че вече съм навън, но... Трябва. Приближих се до нея и я прегърнах. Въпреки че ръцете ялоу бяха обвити около тялото ялоу, тя притисна лице към гърдите ми, като внимателно избягваше гола кожа. Трябва да го скрием. Трябва да го метнем във водата. Ще ми помогнеш ли? Попита тихо. Отдръпна се от мен и си сложи ръкавицата. По лицето ялоу бе изписана молба. Кимнах. Успяхме да го нагласим зад вулана. Лео синьоре ли беше висок колкото мен, с моето телосложение, но гравитацията някак си въздейства по-силно на мъртвата плът, отколкото на живата, затова местенето му се оказа трудно. Закопчах предпазния колан, запалих двигателя, включих отново фаровете, поставих скоростния лост в неутрална позиция и освободих ръчната спирачка. Огледах за последно вътрешността на автомобила, да не би Стела да е забравила нещо вътре, и смъкнах стъклото на вратата до шофьора, за да мога да въртя кормилото. Ами това? Попита Стела. В ръка държеше пистолета на Лео. Да го изхвърлим в езерото или да го оставим в колата? Помислих за миг. Не е тайна, че е забъркан с опасни типове. По-добре да го оставим в колата. Тя отвори вратата и пусна оръжието на седалката до него. Заедно избутахме малката кола към водата. Брегът бе стръмен и БМВ-то потъна доста бързичко. Двигателят изгасна веднага, фаровете издържаха още 30 секунди. Въздухът излезе на мехури през отворения прозорец. После автомобилът изчезна. Стояхме неподвижни дълго и наблюдавахме мястото, където преди бе колата. Най-накрая Стела се обърна към мен и очите ялоу срещнаха моите. Тъгата в тях бе толкова дълбока, толкова всепоглъщаща. Когато отвори уста, за да заговори, от нея се изтръгнаха две думи. Две думи, по-лоши и от острие на нож, пронизващ сърцето ми. Не мога. Тя хукна през гората. Тичаше, пробивайки си път през склоните и храстите, докато нощта я погълна. Бях сигурен за едно единствено нещо, не мога да я изгубя отново. Тя не отговаряше. Крещях името ялоу, докато тичах след нея. Не ми пукаше кой друг може да ме чуе. Същите клони, които я бяха приели в обятията си и я бяха скрили, сега разсичаха кожата ми, драскаха и хапеха, но аз не обръщах внимание. Тичах колкото се може по-бързо, а ръцете ми ги отблъскваха, без да осъзнават болката. Минаха 20 минути, преди да я открия. Седеше върху къс скала. Бе заровила лицето си в длани. Когато ме чу да приближавам, подскочи и дъхът яла усекна. Протегнах ръка към нея. Не бягай. Моля те, спри да бягаш. Просто. Просто ме изслушай. Моля те. Не си ти, Джак. Никога не си бил. По-добър човек си от мен. Не мога да те въвлека в това. Не мога. Пристъпих крачка по-близо. Обичам те, Стела. Обичам те от първия миг, в който те зърнах, преди всички тези години. От секундата, когато те видях на пейката. Бяхме деца. Знам, че и ти си го усетила. Видях картината в стаята ти. Всички онези заяждания, гадните коментари, всичко е било пълна глупост.
Била е онази дъртачка, шепнеща в ухото ти. Това обаче никога не е имало значение, защото истината беше и в очите ти. Няма значение дали сме на 8, 18 или 80. Всяка моя мисъл е за теб. Всяко дихание, всяка гледка, всеки звук, всичко ми напомня за теб. Чувствам се непълен без теб. Обичам те, Стела, с цялото си сърце и знам, че и ти ме обичаш. Знам. Не заслужавам да обичам. Аз съм чудовище, промълви тя. Сълзите се стичаха по страните, яло. Пак не са твои думи, а на онази Латрис Оливър. Знаеш, че е така. Приближих се още една крачка. Вече бях на няколко сантиметра от нея. Нищо друго няма значение, само ние двамата. Нищо друго няма значение. Накараха ме. Хванах я за ръка и почувствах топлината ялоу през ръкавицата. Погледни ме, Стела. Тя вдигна поглед към мен. Прекрасните ялоу кафяви очи срещнаха моите. Прокарах ръка през косата ялоу. Тя понечи да се дръпне, когато пръстите ми минаха опасно близко до кожата ялоу, но не го стори, усещаше, че съм разбрал, кожата ялоу бе онова, от което трябваше да се боя. Използваха те. Можеш да. Правиш онова. И за това са те използвали. Само че това вече е в миналото. Няма да им позволя да те нараняват никога повече. Не искам да убивам никого. Не мога. Не. Хлипанията започнаха отново, този път тихи, заровени в гърдите ми. Искам да престана. Ще намерим начин. Джак, прошепна тя, дори не мога да те докосна. Ще намерим начин. Стояхме неподвижно, държейки се за ръце, дълго време. Сетне я заведох до джипа. Ръката ялоу, облечена в ръкавица, все още беше в моята. Мотел Чеснат Мотор Лодж беше до сами магистрала 118, на около 2 км от Фалън, между края на града и клуб за джентълмени Майк. Не беше кой знае какво именно заради това бях избрал да отседна там. Ниска двуетажна сграда, чието най-добри времена бяха отлетели преди около 2 десетилетия, заобиколена от прашна пустиня, с асфалтиран паркинг, отдавна изгубил битката с безпощадното слънце на Невада. В двата края на парцела светеха две натриеви лампи, които създаваха точно толкова светлина, колкото да не бъде пропуснат мотелът, ако гледаш откъм магистралата. На покрива имаше огромен неонов знак, но в момента гореше само думата Лоч, а ако се съди по гръмкото бръмчене, което се раздаваше откъм нея, надали и тя щеше да изкара кой знае колко още. След като тръгнахме от водохранилище Харман, Стела ме упъти по редица странични пътища, последният от които се оказа без изход. Спряхме на около 2 км от главния път, тя слезе от колата, отиде до дълбоката канавка в страни от платното и извади оттам черна платнена пътна чанта. Остави я в краката си. Всичко, което притежавам, изрече едва чуто. Беше планирала да напусне Фалън веднага след като приключи с Лео Синьорели, затова бе оставила торбата тук по-рано през деня. Беше се надявала да шофира до Лас Вегас, където щеше да зареже BMW-то му. Оттам щеше да прекоси страната чак до Чарлстън. Никога не бе стъпвала в Южна Каролина. Разказа ми всичко с тих, монотонен глас, огромна разлика с увереното момиче, което познавах. Момичето от нашата пейка, от басейна или дори от пилона в стриптиз клуба преди няколко часа. Завесата бе вдигната, фасадата се бе свлякла. Въпреки, че и двете бяха Стела, това тук беше истинската Стела. Вече бе зарязала фалшивата самоувереност и споделяше с мен, макар и на внимателно подбрани порции. Зачудих се дали някога е разговаряла искрено с когото и да било. Беше изминала дълъг път, от пленник в онази къща до самотна бегалка. Път, който твърде добре познавах. На паркинга на мотела бяха спрели три бели коли. Стела също ги видя, но не каза нищо. Мъж с бяла риза и униформени панталони ни изгледа откъм машината за лед. Бях в стая номер 27 на втория етаж, затова паркирах до източния край на сградата, близо до стълбите, но колкото можех по-далеч от светлината. Изчакахме мъжа с бялата риза да се прибере в стаята си първи етаж, на три врати от западния край на сградата, преди да слезем от джипа. И двамата бяхме покрити с кръвта на Лео. Не можехме да си позволим някой да ни види. Стела ме последва и изчака до вратата, докато изровя ключа и отворя вратата. Не е кой знае какво, казах. Стела огледа стаята. Двойно легло, провиснало по средата, измачкана завивка на цветя върху него. Зелен мъхест килим на пода, жълтеникаво кафяви плочки в задния край до мивката и по коридора към малката баня.
Върху стените, три постера на коне. Бях оставил празна бутилка Джак Даниелс на нощното шкафче и ми се прииска да не е там. Останки от опаковка с 12 бири Coors Light се въргаляха до пластмасовото кошче за буклук с празните бирени шишета вътре. Дръпнах завесите и окачих табелката «Моля, не безпокойте на бравата». Заключих вратата и сложих веригата. Ако някой искаше да влезе, нямаше да бъде кой знае колко затруднен, но пък беше по-добре от нищо. Дръпнах крайчето на завесата и огледах паркинга. Очите ми скачаха от една бяла кола на друга. Не са те. Откъде знаеш? Просто знам. Не всяка бяла кола е тяхна. Някак си това не успя да ме успокои. Имаш ли нещо подготвено в Южна Каролина? Квартира? Тя поклати глава. Мисля, че сме добре тук за сега, но трябва да тръгнем утре сутринта, колкото се може по-рано. Не бива да сме тук, когато открият Лео. А и вчера имаше само една бяла кола. Може и нищо да не е, както каза, но по-добре да сме в движение. Стела не ме слушаше. Когато се обърнах, я видях да стои пред огледалото на домивалника. Беше събличала дрехите си в движение, оставяйки следа зад себе си. Зяпнах. Стела, останала само по черен дантелен сутиен и бикини в тон с него, прибели очи. Виждал си ме гола, Пип. Няма смисъл да се правиш насрамежлив. Трябва да си взема душ. Кръвта му е в косата ми. Това обикновено не се случва. С тези думи тя пристъпи в малката баня и затвори вратата зад гърба си. Миг по-късно чух водата да швърти. Събрах празните бутилки и ги изхвърлих в контейнера в опит да поразчистя стаята, преди да приключи. Към трите бели коли на паркинга се бе присъединила четвърта. Бял Ford Escort. Вътре нямаше никой. Когато Стела излезе от банята, увита в бяла хавлия и неизвестно как отново ухаеща на ванилия, бързо смъкнах мръсните си дрехи и също се изкъпах. Изпускащата пара вода бе фантастична. Стоях вътре повече, отколкото бе необходимо, търках, докато кожата ми порозовя и докато не видях и последната частица от Лео Синьорели да изтича в канала. Когато излязох, видях, че Стела се е преоблякла с тениска, която яло бе твърде голяма. Беше изпрала черните си ръкавици на ръка в мивката и ги бе проснала да съхнат на ръба на масата. Седеше на края на леглото. Стройните яло голи крака бяха кръстосани под нея. Прибрах в един чувал старите ни дрехи. Трябва да ги изхвърлим някъде утре. Не тук обаче. Бях оставил раницата си на пода до банята, до черната чанта на Стела. Сега я нямаше. Виждала ли си ми? Какво е това? Държеше писмото от нейните родители до моите. До нея лежеше отворената ми раница. Прочети го. Какво е? Измъкнах едно долнище на анцук от раницата си, нахлузих го под хавлията, метнах кърпата на пода и седнах до Стела. Съседката ми го даде точно след като Леля ми почина. Мисля, че го е писал баща ти. Родителите ни са се познавали. Защо никога не си ми го показвал? Опитах. Донесох го с мен, когато дойдох да те видя онази година, чакай да видим кога беше. Еха, 1993, преди цели 5 години. Теб обаче те нямаше. Само онази Латрис Оливър. Именно тогава ми даде писмото ти, онова същото, което ти показах. След това не съм те срещал. Стела прочете писмото отново. Пръстът яло се плъзгаше по ръба на хартията. Баща ми го е писал. Почеркът е неговият. Тя се замисли. Очите яло блестяха. Никога преди не съм виждала почерка му. Аз нямам нищо, което да е останало от родителите ми. Той звучи толкова параноичен. Помниш ли ги? Тя поклати глава. Най-ранните ми спомени са за Латрис Оливър, за няколко бавачки, за персонала в къщата. Нищо за родителите ми. Оливър нищо ли не ти е разказвала за тях? Само, че са загинали в жестока автомобилна катастрофа, когато съм била съвсем малка. Каза, че били близки и затова са я назначили за мой настойник. Казаха ми, че и моите родители са загинали в автомобилна катастрофа. Само, че не са, нали? Свихра мене и Ялоу разказах за гроба на баща ми, за онова, което открих вътре. Казах Ялоу, че може би той е жив. Изровил си гроба на баща си. Ококори се тя. Еха, моят Пип не е чак толкова плашлив, за какъвто го мислех. Очите Ялоу се разшириха още повече. Мислиш ли, че и моите родители може да са живи? Деда знаех. След дълга пауза Стела попита. Може ли да видя книгите? Добре, че попита този път.
порових израницата си и измъкнах големите надежди и годишника от Държавния университет на Пенсилвания. Когато я подадох книгата на Дикенс, тя засия. Същата е като моята. Тя изнамери нейния екземпляр и сложи двете една до друга. Моята изглеждаше чисто нова, а нейната бе похабена. Корицата бе избеляла, осеяна с петна. Много от страниците бяха с подгънати ъгълчета. Към книгата бе защипан маркер, с който си отбелязваше любимите си откъси. След всички тези години не можех да си представя как намира нови и нови пасажи за подчертаване. Вероятно всички страници бяха от край до край жълти. Прелистих годишника, показах Ялао оградените с кръгчета снимки и Ялао разказах какво съм открил за въпросните хора. Всички, които си открил, са мъртви. Вътре в годишника бях запазил списъка, който направих в Държавния университет на Пенсилвания. Разгърнах го и пригладих измачканата хартия. Освен твоите и моите родители, Пърла Бейхам, Гарет Дотс, Пенелъп и Модлин и Лестър Улфорд, всички останали са се самоубили. Съседката ми, Елфрида Лич, се застреля пред очите ми. Още не съм успял да издира към и Брадъртън, Жаклин Брис, Джефри Далтън и Кит Пикфорд. Стела присви устни. Пръстът Яло обикаляше имената в списъка. Спомняш ли си Дейвид? Той дойде на гробището веднъж с мен, още когато бяхме деца. Кимнах. Бил е там, когато съседката ми се самоуби. Бях в апартамента Яло, когато се застреля, а той някак си се е намърдал в моя отсреща. Беше ми оставил бележка. Пишеше, добре дошъл на купона, Джак. И се беше подписал. Беше ми оставил и бутилка Джеймисън, но не Яло казах за това. Господи, сигурно е било ужасно. Три. Три какво? Бам. Потръпнах. Стела потупа по хартията. Дейвид веднъж ми каза, че родителите му се наричали Джак и Кит. Сигурно са те. Жаклин Брис и Кит Пикфорд. Знаеш ли какво се е случило с тях? Тя замълча. Стела. Каза, че и двамата са мъртви. Убийство самоубийство. Баща му застрелил майка му, после насочил пушката към себе си. Било преди много време, мисля, че е бил на 5 или 6, но не съм сигурна. Дейвид Степли живееше. Тя поклати глава. Идваше да ме види няколко пъти, когато бяхме малки. След това главно ме водеха при него. На онова прокълнато място. Ръката на Стела затрепери. Посегнах да я хвана, но тя я дръпна. Не дай. Улови ръката си с другата и я задържа. Какво ти е? Добре ли си? Гласът я лобе толкова тих, че едва ме чувах. Не успях да приключа. Не беше достатъчно. Слео. Тя кимна. Когато пусна ръката си, треморът бе спрял. Просто трябва да си почина и всичко ще е наред. Погледнах към електронния будилник до леглото. Почти 4 сутринта. Скоро щеше да се зазори. И двамата се нуждаехме от сън. Искаше ми се да я попитам кои са те, тези хора в бяло. Латрис Оливър, Дейвид, човекът с черния понтяк. И двамата имахме какво да си кажем, но можеше да почака. Клепачите Яло бяха натежали, аз усещах, че въздействието на адреналина отминава и станалото ме притиска. Легни тук, кимнах към леглото. Ще спя на пода. Стела погледна зеления мъхест килим. Чувствам се мръсна само докато ходя по този килим. Не можеш да спиш там. И двамата ще сме на леглото. Погледнах към ръката Яло. Ами какво ще стане, ако... Ами ако се докоснем? Случайно, имам предвид. Понеже не бих. Защото? Какво ще стане? Стела прехапа устна и се замисли, сетне се пресегна и отметна завивката. Ще използваме чершафа. Ти лягаш под него, аз над него. По този начин ще остане между двама ни. И всичко ще е наред. Сигурна ли си? Тя се пъхна в леглото. Сигурна съм. Изгасих лампата и пак хвърлих поглед през прозореца. Още един бял автомобил се бе присъединил към останалите. Сатурн с 4 врати. Колите вече бяха 5. В тази седеше някой, но не можах да огледам лицето му. Още една бяла, казах. Стела не отговори. Беше заспала. Моята ръка също се тресеше, но не от нерви или заради Лео. Имах си собствени проблеми. Отидох до скрина и отворих едно от чекмеджета. Бях прибрал вчера там бутилка Maker's Mark. Беше останало малко повече от половината. Отвих капачката, поднесох я към устните си и отпих. Не много, само докато спре треперенето. И то спря по някое време. Накъсаното дишане на Стела се поуспокои.
Тя промърмори нещо в съня си. Сигурно съм я гледал цял час, преди да прибера бутилката, уверен, че ако затворя очи дори за миг, тя ще изчезне. Беше толкова невероятно красива, толкова спокойна. Нямаше как да е тук с мен, но въпреки това беше тук, след всички тези години, с мен, нейния Пип, моята Стела. Нещата щяха да почнат да се оправят. Наистина ми се искаше да вярвам. Докато бяхме заедно, всичко щеше да е наред. Молех се да е така. Слязох долу и спуснах гумите на всички бели коли, с изключение на онази, в която имаше някой. Отбелязах си мислено да се снабдя с друг нож при първа възможност. Успях да легна до нея чак към 5 сутринта, опитвайки се да остана буден колкото може по-дълго, но въпреки това се изключих за секунда. И тогава се случиха лоши неща. Сънят. Шоколадово мляко навсякъде. По косата ми, върху дрехите ми, по пръстите и седалката. Татко крещи на мама. Кейти. Не заспивай точно сега, Кейти. Остани будна. Писък на гуми. Автомобилни врати, които се отварят. Силен трясък. Готово. Казва татко. Още силни трясъци от към татко, от нещото в ръката му. Крещи на някой зад нас. Въпросният някой отговаря с друг крясък. Разплаквам се. Толкова ми се иска да съм голямо момче, но въпреки това плача. Дори не мога да се чуя обаче, заради трясъците. Затварям очи само за секунда, но когато ги отварям, татко го няма. Бе застанал до мама, до нейната врата. Не виждам къде е отишъл. Предпазните колани на седалката ми ме придържат здраво. Не мога да се обърна назад, не мога да погледна през прозорците. Трясъците спират. Изведнъж става толкова тихо. Татко. Без отговор. Толкова тихо. Съвсем сам. Мама не помръдва. Мога да видя косата ялал, главата ялал, отпусната на предната седалка. Съвсем сам. Пак избухвам в сълзи. Вратата се отваря рязко. Хей, приятелче, давай да те измъкваме от тук, казва татко. Всичко ще е наред, всичко ще се оправи. Но и той плаче. Разбирам, че нищо няма да се оправи. Носи ме от нашата кола до бял джип, паркиран зад нас, и ме оставя на задната седалка. През цялото време държи главата ми плътно притисната до гърдите и ми казва да не поглеждам към нищо. Аз обаче поглеждам. Виждам хора, облечени в бяло, нападали навсякъде, гърдите им покрити с червени петна. Леко се набирам нагоре, за да мога да виждам. Татко се качва на шофьорското място, обръща возилото и тръгва в обратна посока на нашата кола и на онази, която ни блъсна, същия бял джип като този. Спираме рязко и се люшваме. Едва не падам. Татко превключва скоростния лост. Стой мирно, Джок. Той излиза отново и се затичва към нашата кола. Отива да вземе мама, знам. Трябваше да го стори. Не можехме да си тръгнем без мама. Държа се за облегалката за глава на предната седалка и виждам как той се приближава до мама. Татко вече плаче по-силно, по-силно, отколкото аз съм плакал в живота си. Сега отново ревам. Той се навежда над нея, прегръща я и я разтърсва. Придърпва я към гърдите си и я държи така дълго време, а аз не мога да разбера защо просто не я донесе в тази кола, да я сложи на тази предна седалка, понеже и аз искам да я гушна. Когато татко най-накрая се откъсва от нея, залита и аз си мисля, че ще падне. Той обаче се задържа на крака. Поглежда назад и вижда, че го наблюдавам. Прави ми жест с ръка да залегна. Не се подчинявам. Продължавам да гледам как влачи един от хората в бяло, налягали по земята, и го поставя на предната седалка зад вулана. Мястото на татко. Винаги той шофираше. Замъква още двама, които седяха в тази кола, до джипа, който ни блъсна, и ги поставя на задната седалка. Пробягва около половината път към мен, преди да ми изкрещи да залегна. Този път изпълнявам, но не и преди да го видя как пали клечка кибрит и я мята в някаква лаквичка на земята. Не залягам, понеже ме е накарал, или понеже така съм искал. Просто падам от силата на експлозията, която последва. Събудих се от трясъка на гръмотевица. Тялото ми бе плувнало в пот. Слънцето бе изгряло, но едва се виждаше от буреносните облаци на пустинята. Дъждът чукаше по стъклата. Стела я нямаше. Чершафите от нейната страна на леглото бяха отметнати в страни. Мястото, където бе лежала, бе студено. Стела. Никакъв отговор. Проверих първо в банята, но не беше там. Ръкавиците ялал ги нямаше. Черната ялал платнена чанта също бе изчезнала. Телефонът иззвъня.
Рязък, остър звук. Загледах се в него, преди най-накрая да се пресегна и да вдигна слушалката. Не казах нищо, но чух как някой диша в другия край на линията. После се дочу мъжки глас. Джак. Дънк. Да. Добре ли си? Гласът ти звучи странно. Не съм добре. Ама никак даже. Не мога да говоря в момента. Какво искаш? О, мамка му. Значи ли това, че си я открил? Там ли е в момента? Успя ли да? Срязах го. Какво искаш, Дънк? Той издиша шумно. Моят герой. Дърпаш всякакви спусъци тази седмица. Браво на теб. Затварям. Чакай малко. Един от моите откри един от твоите. Кой от всичките? Ками Брадъртън. Само че вече не се казва така. Вече е Феймолк. Сменяла си е името половин дозина пъти през годините, мести се из цялата страна. Притиснах слушалката по-плътно към ухото си. Чакай малко, тя жива ли е? Не трябва ли? Защо ще ме караш иначе да я издирвам? Списъкът с имената от Държавния университет беше до телефона, върху годишника. Моят екземпляр от големите надежди бе изчезнал. Сигурно Стела го бе взела със себе си. Имаш ли адреса ЯЛО? Той ми го продиктува. Взех химикалката и го записах върху най-горния лист на един бележник с логото на мотела, който стоеше до телефона. Кармел, Калифорния. Имам и друго за теб. Чувал ли си за нещо, наречено чартер? Не, защо? Из града са се разщъкали някакви хора, които се опитват да те издират. Моите прибраха един от тях и си поговориха с него. Отначало твърдеше, че ти е стар приятел, но след като се опознаха взаимно, изведнъж красноречието му се развихри. Каза им, че е от някаква групировка на име Чартер и че е наистина важно да те открие. Поговорихте си с него, а? Аха. Побъбрихме си мирно и кротко. Моите хора казват, че носил 6 заряда на револвер Колт Анаконда. Не е майтап работа. Дори не си правил труда да го крие. Просто го бил затъкнал в колана под пълтото си, в стил Дивия Запад. На остри уши. Пълто ли? Какъв вид пълто? Откъде да знам? Да не мислиш, че съм моден гуру? Какъв цвят е било пълтото? Не знам. Ако е важно, ще питам Рид, като го видя. Важно е. Добре. Той понижи глас. Хей, Джак. Тя спи ли в момента? Що не я мушнеш и заради мен? От това, което съм чувал, тя е. Затворих, откъснах листа с адреса и го тикнах в джоба си. Ако Ками е още жива, може би и останалите са живи. Вратата се отвори и Стела влезе в стаята. Беше вир вода, а лицето ЯЛО бе смъртно бледо. Трябва да тръгваме. Издишах шумно. Тя затвори бързо вратата зад себе си, отиде до прозореца и попривдигна завесата. Ръката ЯЛО отново трепереше. Погледнах над рамото ЯЛО. Дъждът валеше като из ведро. Плътната водна завеса отскачаше от напукания тротуар. Белите коли вече бяха 6. Една препречваше изхода на паркинга. Още една бе спряла точно зад джипа ми. Още 3 бяха разпръснати тук-там. Един бял кадилак ескалейт на средата на паркинга. 2 от вратите му бяха отворени. До вратата на шофьора стоеше мъж, когато не успях да разпозная. Към ухото му бе долепен мобилен телефон, без да му прави впечатление изсипващият се порой. Дългият му бял тренчкот бе закопчан плътно догоре. Тък му слагах багажа си в джипа. Ескалейдът дойде, когато бях на стълбите. Не мисля, че ме забелязаха. Видя ли други хора? Тя поклати глава. Само двамата в кадилака. Но все някой е шофирал останалите коли. Ножът ми бе на дъното на Харман. Не разполагахме с други оръжия. Огледах стаята, отидох до скрина, отворих чекмеджето и извадих бутилката Maker's Mark. Бе останала около 1/3. Отвъртях капачката и я метнах настрани, откъснах ивица плат от една от кълъвките на възглавниците, навих я на руло и я тикнах в гърлото на шишето. Трябва ми кибрид, казах аз, докато отварях другото чекмедже. Вътре имаше само една вехта библия. Видях някъде тук. Стела се приближи до едното нощно шкафче, грабна кибридчето изпод мръсния пепелник и ми го подхвърли. Ще стане ли при този дъжд? Нямам представа. Тикнах годишника в раницата си и я преметнах през рамо. Другата книга отепли е. Тя кимна. Вратата се отвори с трясък. Стела изпищя остро. Вътре нахлуха двама мъже. Движеха се светкавично, приклекнали. Единият стискаше 9 мм пистолет.
В ръцете на другия имаше пушка. И двамата бяха облечени в бяло. Без да мисля, пуснах бутилката с уиски на земята и се засилих към мъжа с полуавтоматичното оръжие. Рамото ми се вряза в стомаха му и го запрати към другия мъж. И тримата се изтърсихме пред вратата и паднахме върху бетонната алея. Забих лакът в челюстта на мъжа с пистолета. Той обърна очи. Грабнах оръжието му и се извърнах към онзи с пушката, който тък му се мъчеше да отблъсне отпусналото се върху него безжизнено тяло и да се изправи. Насочих пистолета към него. Не дай. Той се усмихна. Предпазителят е вдигнат. Глаковете нямат предпазители. Остави пушката на земята и отстъпи. Мъжът се бе порязал, когато падна. От челото му се стичаше кръв. Той не яло обръщаше внимание и продължаваше да се усмихва все по-широко. Пушката продължаваше да се вдига. Стрелях два пъти. И двата куршума го лучиха в стомаха. Опитах да стрелям и трети път, но патроните бяха свършили. Хвърлих празния пистолет. Мъжът погледна надолу към разрастващото се червено петно върху бялото му пълто, след което се свлече на колене. Пушката падна до него. Сграбчиха. Бутилката уиски излетя от вратата на стаята по край главата ми. Зад импровизирания фитил се носеше огнена следа. Експлодира върху покрива на ескалейда в средата на паркинга. Пламъците се разпростряха по покрива на возилото, независимо от дъжда. Мъжът, който говореше по телефона, отскочи в страни и се скри от погледа ми. Стела се затича по стълбите. Раницата ми подскачаше върху рамото и ало. Давай! Последвах я с насочена напред пушка. Трети мъж, облечен в бяло, чакаше на края на стълбището. Цевта на пушката му се подаваше изпод белия му тренчкот и сочеше право към мен. Стела тръгна към него, като постепенно ускоряваше крачка. Свали ръкавицата от дясната си ръка и посегна. Лицето му пребледня и той се прицели в нея. Прогърмя изстрел. Пушката подскочи в ръката ми заради отката. Мъжът отхвръкна към стената и бавно се свлече долу. Затичахме се към джипа и се метнахме вътре. Хвърлих пушката на седалката зад мен и запалих двигателя. Стела се оглеждаше за още нападатели наоколо. Една от белите коли, Chevrolet Cavalier, бе паркирана зад нас и ни препречваше пътя. Включих на първа и натиснах гъста. Джипът прескочи бордюра и се приземи върху калното поле, което разделяше мотела и магистралата. Зад нас мъжът, когато бяхме видели пръв до кадилака, излезе от прикритието на един Ford F-150 и се втурна към средата на паркинга. Телефонът все още бе притиснат до ухото му и той крещеше нещо, мъчейки се да надвика плющенето на дъжда. 6. В ранните часове на 9 август проповедника седеше на пейка на Union Station в Лос-Анджелис с вестник LA Times в ръка. Из-за вестника наблюдаваше едър мъж с кафяв костюм и смешна малка шапка. Не схващаше за какъв дявол му е шапката. Изобщо не разбираше защо мъжът е с сламена шапка. Освен от време на време, когато някой организира бал с маски, подобни шапки не се носеха, тъй като бяха излезли от мода още в края на 19 век. Когато откраднеш 2 милиона от мафията, не се изтърсваш на Union Station с сламена шапка на главата. Предполага се, че трябва да изчезнеш. Едрият мъж с кафявия костюм и смешната малка шапка щеше да изчезне, проповедника щеше да се погрижи, само че местоназначението му щеше да е коренно различно от онова, отпечатано върху билета, който онзи стискаше в ръка. На проповедника не му пукаше кой знае колко за хората, които го наемаха. Никой не бе достатъчно добър, за да покрие изискванията му. Само че фамилията Лето винаги плащаше добре, издължаваше се на време и го препоръчваше на свои познати, като по този начин му обезпечаваше допълнителна работа. А в сферата на действие на проповедника добрите отзиви бяха безценни. Той харесваше Лос-Анджелис и се захващаше охотно с всички поръчки, които го водеха тук, с изключение на изискващите присъствието му през пролетта или ранната есен. Не беше фен на Санта Аните 24. Направо побъркваха алергиите му. Едрият мъж с кафявия костюм и смешната малка шапка бе известен като Лони Кейли. Беше си сменил името от Елтън Енгълман, когато се ската след повиквателната през 1972 година и пропусна бъркотията в Югоизточна Азия 25, за да започне доходоносна кариера в областта на прането на пари, първо за редица корпорации, после за фамилията Лето. Всичко вървеше прекрасно, докато не реши да краде от тях. Това определено не се оказа най-доброто му решение.
Лоника или прекоси трома в главната чакалня с претъпкан куфър в ръка и тръгна към източната. Проповедника сгъна вестника, сложи го под мишницата си и го последва. Докато минаваше по край редица телефонни автомати, един от тях звънна. Той не му обърна внимание и продължи по петите на Кейли, по край Събуе и Старбъкс. Кейли се облегна на стената, остави куфъра на земята и се почеса по брадичката. Още един телефон иззвъня, този път точно до ухото на проповедника. Той грабна слушалката. Какво? Открихме я. Не ми пука, каза той и затвори. Телефонът зазвъня отново. Както и следващият. И последващият. Вдигна слушалката на автомата, който бе най-близо. Останалите също замлъкнаха. Измъкнах момичето от онази къща. Квит сме. Приключих. Изгубя. Остави я да избяга. Уговорката бе да я измъкна. Не сте споменавали, че ще трябва да се правя на дете гледачка. Казах ви, край с това след всички онези гадости с момчето. Ти знаеше. Забави ни. Не съм част от вашия дневен ред. Стана част, когато избяга. В другия край на чакалнята Кейли вдигна куфъра си и го помъкна към мъжката туалетна. Сега не мога да говоря. Работя. Той затвори и тръгна към туалетните. Всички телефони в Union Station зазвъняха едновременно, дозини, може би стотици, пронизителен писък в пълен синхрон, металически крясък, отекващ омрамора наоколо. Хората взеха да се оглеждат над вестниците, книгите, храната и кафетата си. Не се взираха в никого конкретно, някои кивваха глави, други се усмихваха, трети мръщеха и мятаха сърдити погледи към тълпата и към телефоните, подредени край стените или пък тикнати в разни ъгълчета. Проповедника не обръщаше внимание на звука. Бутна летящата врата, която водеше към туалетната. По край дясната стена имаше 12 кабинки. На лявата бяха писуарите, в дъното – умивалниците. Подът бе от полиран бетон, а стените – покрити с бели керамични плочки. Пред писуарите се бяха подредили трима души. Три от вратите на кабинките бяха затворени. Зад единствената врата телефоните продължаваха да звънят. Един от мъжете пред писуарите погледна към проповедника. Това противопожарната аларма ли е? Проповедника кимна. Някой е взривил бомба на един от източните коловози. Мамка му, мамка му, мамка му. Занарежда мъжът, приключи набързо с заниманието си и изчезна през вратата. Проповедника забеляза, че не си изми ръцете. Другите двама обаче ги измиха, единият набързо, другият по-прилежно. Врелите и кипели жители на Елей не се впечатляваха толкова лесно. Човекът дори подсуши ръцете си на сешоара и използва хартиена кърпа, за да бутне вратата на излизане. Щом излязоха, проповедника измъкна своя Валтер ППК от кобура под мишницата си. Рядко ползваше предпазителя, понеже спусъкът точно на това оръжие имаше доста дълъг ход, което правеше изстрелите по погрешка почти невъзможни, особено в умели ръце. Свали ръкавицата от лявата си ръка и притисна дланта си към вратата на първата кабинка. Кейли не беше там. Премести се към следващата. Тази беше по-трудна за разчитане, но бързо стигна до заключението, че Кейли не е и там. Естествено, че щеше да е в последната. Хората, които се крият от някого, почти винаги избират най-задната част на помещението, в което се намират. Някой пусна водата в първата кабинка. Миг по-късно отвътре излезе мъж към края на 60-те. Тръгна към мивките, но видя пистолета в ръката на проповедника и бързичко се изниза навън. Проповедника му позволи. Щеше да е изчезнал много преди някой да успее да повика помощ. Когато вратата се отвори, воят на звънящите телефони изпълни туалетната, после отново намаля. Във втората кабинка също се чу звукът от туалетното казанче. Този път проповедника прибра пистолета. Тинейджерът, който излезе, също не си изми ръцете, гнусотия, като се има предвид, че не можеше да използва извинението въоръжен мъж стои между мен и умивалника. Когато остана сам, проповедника измъкна пистолета и почука с дулото по вратата на кабинката. От другата страна се дочу изнервеният клас на Кейли. Как ме откри? Проповедника не отговори. Знам кой си. По някакъв странен начин усещам, че те познавам. Когато вършеше работа на фамилията Лето, аз бях човекът, който ти плащаше. Работят с трима като теб, но само на теб биха се доверили за тази задача. Ти си онзи, когато наричат проповедника, нали? Проповедника не каза нищо. Разправят,
че си нещо като медиум, затова си толкова добър в проследяването. Защо ти викат проповедника? Не мога да си представя да си вярващ. Проповедника направи две крачки към умивалника. От вътрешността на кабинката един след друг проехтяха шест бързи изстрела. Черният фазер се нацепи, шест дубки заинаха във вратата. По пода заваляха дребни късчета. Револверът на Кейли изщрака. Беше свършил патроните. Не успях да те улуча, нали? Проповедника ритна вратата. Кейли изпищя. Беше седнал на туалетната чиния с спуснати до глезените панталони. Куфарът му бе на пода до него. Мъжът бе стиснал носа си с ръка, между пръстите му се процеждаше кръв. Пусна празния револвер, когато видя валтера на проповедника. Кимна към куфара. Всичко е вътре. Плюс едни допълнителни 280 хиляди, спестени през годините. Вземи ги. Задръж ги за себе си или им ги върни, не ми пука. Гласът му звучеше носово. Просто. Просто го направи бързо, става ли? Проповедника прибра пистолета си в кобура. Очите на мъжа върху туалетната чиния светнаха. Проповедника постави двете си ръце, едната с ръкавица, другата не, от двете страни на главата на Кейли и с едно бързо движение пречупи врата му. Мъжът се свлече напред. Ръцете му безволно виснаха отпуснати по край тялото му. Очите му помътняха, а езикът му се подаде от ъгълчето на устата му. Проповедника го облегна до стената така, че едрият мъж да не се прекатури скоро, сетне се измъкна от кабинката и затвори съсипаната врата колкото можеше. С куфъра на Лони Кейли в ръка се върна в източната чакалня. Телефоните продължаваха да звънят. Наоколо се бе насъбрала тълпа зърпачи, които от време на време вдигаха някоя от слушалките, след което я окачваха обратно. Той сграбчи най-близката със свободната си ръка. Връщам момичето и край, разбрахме ли се? От другия край на линията се чува здишка. Вече не е толкова просто, Далтън. И защо? Смятаме, че Дейвид е успял да открие Ками. Сърцето на проповедника прескочи един удар. О, мамка му! Телефоните изведнъж спряха да звънят. 7. Търсят те по телефона. Фогел отвори очи и веднага пак ги затвори. Ярките флуоресцентни лампи в тясната килия, в която я бяха натикали ченгетата от полицейското управление на Фалън, изобщо не помагаха да озапти лудешкото туптене, което усещаше вътре в главата си. Възглавницата, която Ялоу бяха дали, също не вършеше работа. Все едно някой бе натъпкал в една торба купчина елементи от конструктор Лего и я бе провъзгласил за възглавница. Два пъти през нощта я запраща на пода, предпочитайки матрака, в който имаше значително по-малко буци и металната рамка на предоставеното Ялоу легло. Поне не бяха заключили килията. Беше им благодарна за това, макар да не се заблуждаваше, че може по всяко време да излезе и да си тръгне. Бяха го подчертали доста дебело. Колегиалност, както Ялоу бяха казали. Под влияние на алкохол сте и носите оръжие. Нарушили сте закона. Но няма смисъл да ви обвиняваме и да съсипваме кариерата ви. Ченгетата винаги носят пистолети. Наспете се, поизтрезнейте, Сид Дока ще го пишем сутринта. Фогел си спомни как се бе втренчила в полицая, изрекал тези думи. Хлапето бе на не повече от 19 и тежеше не повече от 45 кг. Единственото, което пречеше на униформените му панталони да се свлекат, беше коланът с пистолета. Подозираше, че може би под ризата му се крие чифт тиранти, но не посмя да пита. Полицай Мичел Джън, пишеше на табелката на гърдите му. Сам зад бюрото по време на нощната смяна. Прецаквация, помисли си тя. Освен, че си прекалено дребен, за да изплашиш когото и да било, какво си направил, че да те прецака толкова жестоко? Сид Дока. Заекна тя. Ситуационният доклад, госпожо. О! Във Великата Пенсилвания ги наричаме само доклади, писарушка такава. Тогава я въведе в килията, при тънкия матрак и възглавницата Лего. Тя притвори очи и се замоли на Господ стаята да спре да се върти, преди вечерята Ялоу да реши да излиза. Госпожо, на телефона. Фогел извърна глава към решетките, седна на леглото и зачака главата Ялоу да се кротне малко. Изправи се, прекоси двата метра, които я деляха от вратата, осъзна, че е боса, видя обувките си до леглото, понечи да се върне, ала се отказа. Мислите Ялоу минаваха с забавена скорост през мозъка Ялоу,
който без консистенция на желе, горе-долу правеше връзка между нещата, но оперираше в най-добрия случай с 40% от капацитета си. Фогел взе слушалката и я задържа на около сантиметър до ухото си. Достатъчно трезва бе, за да се сети за всички останали уши, които вероятно я бяха докосвали, и бе уверена, че за нищо на света не желая да обменя биологичен материал с тях. Ало! Как е главата, Фогел? Сток! Откъде разбра, че съм тук? Миналата нощ ми се обади. Не помниш ли? Т.Ц. О, да бе, вярно, каза на глас тя. Каза, че малкият те е приметнал. Въпреки, че звучеше повече като алкиама приметн. За твое щастие съм минавал по този път и разбирам езика на алкохола. Като се върнеш у дома, може да те науча как да пиеш така, че да ти се разбира. Фогел го чу как се киска на собствената си шедичка. И сега какво? Ще го чакаме да тегли пари. Не разполагаме с друго. Нови трупове. Фогел зададе въпроса нарочно по-тихо, но полицай Джанечо. Очите му живнаха. Тук, нищо. Но не сме и очаквали, нали? Май не. Найми си стая някъде наблизо. Изчакай ден-два. Ако го изгубим, прибери се вкъщи. Мисля, че това е планът, каза Стак. Фогел се съгласи, взе си довиждане и върна телефона на полицай Джан. Той го остави на бюрото вдясно от килиите. Трябва да отскоча до Чеснат, за да занеса на колегите фотоапарата. Мога да ви закарам до автомобила ви, ако нямате нищо против кратка отбивка. Чеснат. Мотелът край магистрала 118. По път ни е към клуб за джентълмени Майк. Фогел кимна и на секундата съжали. Полицай Джан извади от джоба си шишенце Адвил и Алол го подаде с едва доловима усмивка. Чеснат Мотър Лодж беше същинска дупка. Ако не беше военната база, собствениците му щяха да са щастливи, ако туристите спират да заредят бензин. Бяха се опитали да го продадат, сетне бяха решили да оставят мотела да умре. Но нас ни устройва, каза полицай Джан. Така или иначе проститутките имат нужда да водят клиентите си някъде. Това място поне държи цялата измет извън града. Ако се съдеше по гледката наоколо, въпросната измет бе имала тежка нощ. Колегите на полицай Джан бяха оградили целия паркинг, както и западната част от сградата, с жълта лента. В центъра на паркинга димяха останките на голям джип. Той заедно с още няколко автомобила също бяха оградени. Какво е станало? Някакъв вандал изпуснал гумите на всички бели автомобили, дори запалил онзи джип. Получихме сигнали за изстрели. Намерихме малко кръв, но не и жертви. Той порови из жабката, измъкна две кутийки с 35 мм лента, внимателно прочете етикета и със свободната си ръка взе фотоапарата, който досега бе стоял в краката му. Мислим, че който е направил това, е започнал още миналата нощ при клуба за джентълмени Майк. Открихме няколко повредени коли и там. Само бели, също като тук. Явно извършителят мрази белия цвят. Сигурно нещо не е наред с главата. Изчакайте ме тук. Полицай Джан тресна вратата и се запъти към група ченгета до най-далечното стълбище в западната част. Колко бели коли видяхте на паркинга? Тач се бе вманячил. Защо ги бе извадил от строя? Дали наистина бе подпалил едната? Фогел отвори вратата и излезе. Джан бе сгръб към нея, очевидно погълнат от някакъв оживен разговор. В противоположния край на сградата, близо до офиса, цивилен детектив разпитваше някаква жена с бачна ревера, или управителката, или служителка. Тя на няколко пъти посочи към отворената врата на втория етаж, след което се обръщаше отново към детектива. Полицай Джан се извърна и я видя. Тя му махна. Когато той отново се заговори с колегите си, тя притича през паркинга и се изкачи по централното стълбище, като взимаше по две стъпала наведнъж. Тръгна към отворената врата на втория етаж. Върху бетона до вратата се виждаше кърваво петно, почти отмито от дъжда, който бе валял допреди малко. Нямаше маркери за веществени доказателства, нямаше жълта полицейска лента, очевидно още не бяха стигнали до тук. Чу как някой изкрещя ядосано към нея от приземния етаж. Нямаше много време. Внимателно прекрачи петното и влезе. Типична западнала мотелска стая. Беше виждала стотици. Вехто легло, плътни завеси, мъхест килим. Нещо обаче се бе случило тук. Стаята изглеждаше някак различно. На пода забеляза капачка от бутилка алкохол, иначе нищо особено.
Бързо надникна в банята, една от кърпите бе на пода, иначе всичко бе нормално. Нищо на плота около мивката. Кибрите на кутийка на пода до леглото. Библия в едно чекмедже. Бележник с логото на мотела до телефона. Фогел откъсна най-горните три листа и ги прибра в джоба си, преди да се наведе и да погледне под леглото. Когато се изправи, видя трима мъже, застанали на прага. Цивилният, един униформен и полицайджън. Лицето на полицайджън бе зачервено. Казах ви да изчакате в колата. Степ ли е? Попита детективът. Дундест, мъж, 15 см по-нисък от Джън, с гъста коса, сресена назад върху плоската му глава. Стъпили сте във веществено доказателство, изтъкна Фогел, поглеждайки към бетона. Детективът проследи погледа Яло. Ох, мамка му! Тримата мъже се разпръснаха около петното. Дъждът е измил по-голямата част, но би трябвало въпреки това да успеете да вземете кръвна проба. Вие пък сте застанали насред моето место престъпление, госпожо, изгледа я гневно детективът. Фогел се озърна. О, нима! Съжалявам. Не беше маркирано. Мисля, че видях някого тук, затова дойдох да му кажа здрасти. Джън, коя е тази на место престъплението ми? Полицай Джън се прокашля. Детектив Фогел от полицейско управление, Питсбърг. А, пияната с пистолета, срещу която бяхме толкова любезни да не повдигаме обвинения с нощи? Същата, която може да обвиним тази сутрин, ако променим решението си? Скрито огнестрелно оръжие. Нарушение на обществения ред в нетрезво състояние. За същата жена ли говорим? Не бях. Фогел млъкна. Не помнеше достатъчно. Да, сър. Какво каза шефът Ялоу по въпроса? Още не сме му се обадили, сър. Детективът се почеса по брадичката. Наистина не сме, нали? Не още. Фогел се насили да се усмихне и се запъти към вратата. Съжалявам, професионално любопитство. Прав сте. Напълно сте прав. Не е в юрисдикцията ми. Детективът Ялоу препречи пътя. Оръжието беше ли Ялоу върнато? Да, сър. И документите също. Главата на детектива се кивна вляво. Знаете ли кой е виновен за това, детектив Фогел? Не съм много сигурна какво изобщо е това. О, мисля, че знаете. Аз съм от отдел убийства. От всичко, което виждам тук, си имате работа с развилнял се вандал. Не е в моята компетенция. Вандал, който е извадил от строя близо дозина коли, всички с един и същ цвят, и то на две различни локации. Метнал е коктейл Молотов по единия автомобил. Имаме множество свидетелства за произведени изстрели, две кървави петна, като броим и това тук, което означава, че има ранени. Обаче няма нито един труп. Нито тук, нито в околните болници. Пълна нула. А знаете ли кое още е странно в този случай? Фогел не отговори. Всички тези бели коли, включително онази на паркинга, превърната в клада, имат фалшиви регистрационни номера. Не откраднати, забележете, а фалшиви, и проклет да съм, ако не изглеждат по-истински от истинските. Номерата на шаситата също са фалшиви. Все едно тези коли никога не са произвеждани. Не са принадлежали на никого. На нито един гост или посетител на мотела. Никой не е претендирал за собственост на нито една от тях. Звучи озадачаващо, каза Фогел. Какво ви води в Фалън, Невада, чак от Питсбърг, детектив? Фогел свира мене. Почитателка съм на Топ Гън. 8. Трябва да намалиш малко. Знаех, че Стела е права, но всеки път, когато отдръпвах крака си от педала за гъста, някаква неволна сила го принуждаваше да се върне обратно додолу. Жълтите разделителни линии под нас се размазваха и се сливаха, докато най-накрая не останеше нищо друго, освен бледа жълтеникава мъгла. Бурените и хилавите дръвчета по пътя прелитаха по край нас толкова бързо, че бе невъзможно да ги различиш от голия пустинен пейзаж. Дъждът се смени с адска жега. Погледнах към скоростомера. Стрелката трептеше до отметката 150 км в час. Моля те, Джак. Отпуснах педала и свалих до към 110 км в час. Заставих се да се придържам към тази скорост. Бяхме вече на час път от Фалън. Нуждаех се от питие. Нямах никакви запаси. Нито в колата, нито в раницата. Стисках волана толкова здраво, че кокълчетата ми бяха побелели. Успях да отлепя длани една по една и да избърша пота в джинсите си. Убивал ли си някого преди? Гласът на Стела бе плах и мек.
Очи в очи, като сега. Поклатих глава. Убивала съм само лоши хора. Хора като Лео. Тя се извърна към мен. Важно е да осъзнаеш, че аз убих Лео, не ти. Не искам да ти тежи на съвестта. Ножът ти може и да го довърши, но на практика той вече бе мъртъв. Няма как да спасиш човек след това. Оставаше му най-много минута. И за другите по-рано днес няма смисъл да се притесняваш. Онзи, когато гръмна в стомаха, ще оживее. А онзи на стълбището беше лош. Като Лео. Откъде знаеш? Ами ако е имал съпруга или деца, не знаем нищо за него. Лош беше. Сигурна съм. И което е дори още по-лошо, беше с тях. Каза го, сякаш беше достатъчно. Може и да беше. Нямах представа какво ялал бяха причинили тези хора, какво олицетворяваха. Убих човек. Мисълта потъна дълбоко в стомаха ми и го сви. Полицията ще ни търси. Няма да намерят нито един труп, каза тя. Убих много хора. Стела продължи. Те насочиха оръжия към нас и щяха да убият теб, мен или и двама ни. Дали? Или просто се опитваха да си върнат Стела? Пистолетът и пушката бяха просто блъв. Ако някой бе дръпнал спусъка и ме бе застрелил, щеше ли оръжието да проработи, или щеше да засече? Пулсът ми се ускори. Лицето и вратът ми се покриха с ледена пот. Пред очите ми затанцуваха петънца, миниатюрни бели облачета, които замъгляваха зрението ми и ми пречеха да виждам пътя или вътрешността на колата. Лявата гума излезе от платното, последвана бързо от дясната. Неравният банкет сграбчи джипа и го издърпа от пътя. Стела изпищя. Лявата ми ръка, отново мокра от пот, се плъзна по кормилото, когато извих рязко наляво. Под шасито затракаха камъни, чакъл и буци пръст. Бурените се блъскаха в предната решетка на джипа. Ударих рязко спирачки, прекалено рязко, и поднасянето ни изхвърли от пътя. Пързаляхме се по пръста. Воланът бе станал неизползваем. Джипът взе да се извърте наляво, затова врътнах кормилото надясно до край с надеждата да си възвърна контрола върху возилото. Джиповете се преобръщат лесно, понеже имат висок център на тежестта. Усетих как лявата страна се вдига във въздуха. Навих волана в обратна посока. Предните колела получиха сцепление. Задните също. Спрях колата, откопчах рязко предпазния колан, изскочих навън и се превих над тревата. Не помня кога бях ял за последно, затова онова, което избълвах, беше с нездрав жълт цвят, толкова киселинно, че изгори езика ми. Стомахът ми продължи да се гърчи. Наведох се и продължих да повръщам. Усетих ръката на Стела на кръста си. Другата беше върху рамото ми и леко ме стискаше през ризата. Когато приключих, се изправих и избърсах уста. Господи, голяма съм глезотия. Току-що отне живот. Просто човек си. Бих се притеснила, ако не се беше разстроил. Когато се извърнах към нея, осъзнах, че е бяла като платно. И двете яло ръце вече трепереха, не само дясната. Заради случката преди малко ли е, или... Ще се оправя, отвърна тя. Прекарах пръсти през косата си. Трябва да. Не можах да се насиля да изрека думата. Всъщност, дори не бях сигурен коя дума е подходяща. Да се нахраниш? Да изцедиш? Да погълнеш? Стела обаче разбра. Не. Стига толкова. Не трябваше да застрелвам онзи тип. Можеше да се нахраниш от него. Преди да довърша, вече клатеше глава. Не бих го сторила. Просто се опитвах да го оплаша. Само че трябва. Нали? Пристъпих по-близо до нея, колко е най-дългият период. Между. Стела си пое дълбоко въздух и се загледа в ръцете си. Година и два дни. Открих начин да го забавя. Но само да го забавя. Единствено човек е способен да го спре напълно. Царевицата през 1995 година. Тя кимна. Успя да ми спечели няколко дни от срочка, не повече. Помня, че намерих парк. Парковете са много хубаво нещо. Разхождах се по-малко от час, преди някакъв мъж да започне да ме преследва. 10 минути след това опря нож в гърлото ми. Мислеше, че не съм го забелязала да се крие в храстите, но го видях. Винаги ги усещам. Спомням си как ужасно смърдеше, като развален лук. Не бях с ръкавици. Умря бързо. Някой откри ли тялото? Не видях нищо в новините онази година. Устните на Стела потрепнаха в едва доловима усмивка. Не винаги откриват труповете, Пип. Помислих си за Лео Синьор или някъде на дъното на водохранилище Харман в лъскавото си БМВ.
но повече няма да го правя, натърти Стела, като опитваше да успокои треперещите си ръце. Ще намерим друг начин. Бях го казвал и преди и наистина го мислех, само че нямах ни най-малка представа как ще изпълня подобно обещание. Върнах се до джипа и се заех да го огледам. Освен няколко пресни дръскотини по купето нямаше видими щети. Загледах се в дирата, която бяхме оставили, две дълги бръзди там, където гумите ни бяха заорали в пръста. Стела също гледаше назад, но не към следите, а към пътя и колите, които профучаваха покрай нас. Последната беше някакво синьо комби. Къде отиваме, Джак? Не може да останем тук. Скоро ще ни настигнат. Отиваме в Кармел, Калифорния, отвърнах аз. Открих Ками Брадъртън. Разказах я Лол какво бе споделил Дънк. Трябва ни нова кола. 9. Не съм сигурна какво точно пише, Уиндмор 803 или 303, каза Фогел намръщено, докато се вглеждаше в най-горното листче от бележника, което отмъкна от мотелската стая в Чеснат. След като предпазливо натърка хартията с молив, успя да разчете набързо надраскания адрес. И още някаква дума. Но кията бе залепена за ухото Ялоо. От другата страна на линията бе стак. А другото? Думата чартер? С въпросителна накрая, сигурна ли си за нея? Да, така мисля. Познато ми е. Чувал съм го или съм го виждал някъде. Къде? Стак млъкна за секунда. Ще ти звънна след малко. И затвори. Беше спряла на паркинга към някакъв едноетажен универсален магазин на края на Фалън. Батерията на Нокията бе умряла окончателно, затова си купи зарядно с адаптер към запалката на колата, след което се обади на Стак. Не възлагаше кой знае какви надежди на този бележник. Не можеше да е сигурна, че Тач е бил точно в тази стая, а и дори да е бил, не беше 100% уверена, че той е човекът, написал адреса. Можеше да е някой гост, имаше предвид посетител от преди месеци или дори години. Детективът, който пое случая в Чеснат, искаше да я задържи, но нямаше задоволителна причина, затова след 20-ти на минути заяждане тя си тръгна с полицай Джан и взе колата си от паркинга на клуба за джентълмени Майк. Беше Ялоо наредено да напусне града, в стил Дивия Запад. Очевидно в Невада все още постъпваха така. Полицай Джан несъмнено бе получил указания да я следва по петите. Беше спрял през две коли от нея на паркинга на универсалния магазин, без дори да направи опит да се прикрие. Фогел му помаха. Минаха 10 минути, преди Нокията да изчурлика. Фогел натисна зеления бутон. Не успях да изровя нищо за Уиндмор, но думата чартер. Сетих се къде съм я виждал. Спомняш ли си Калвин Гърни? Главата на Фогел още я цепеше, но въпреки това почувства как зъбните колелца вътре се завъртат полека-лека. 1978 година. Аха. Единствената идентифицирана жертва през онази година. Един от тримата, които открихме в къщата, където Нетълтън се бяха само настанили. Последната му месторабота, за която имахме сведения, бе като куриер в фирма Charter Pharmaceuticals, близо до Чатсфорд, Пенсилвания. Чатсфорд е на 4 часа и половина път от Питсбърг. Няма ли улица Уиндмор наблизо? Не виждам такава на картата, но ще продължа да търся. Ще изровя каквото мога и за Charter Pharmaceuticals. Фогел разтри слепо очията си. Мога да се кача на първия самолет и да съм там още тази нощ. Това е несигурна следа. По-добре да стоиш където си и да дебнеш, да не би да се върне в стриптиз клуба, предложи Стак. Той приключи тук. Мисля, че намери онова, което издирваше. Момичето. Аха. Ти видя ли я? Как изглежда? Фогел не беше твърде сигурна как да опише онова, на което стана свидетел предната нощ. Най-накрая се спря на една дума. Опасна. Звучи логично. Фогел погледна към полицай Джан. Този път той я лол махна. Ще ти се обадя, като кацна. 10. Очите на Дейвид се отвориха рязко. Устата му беше пресъхнала. Сънуваше нещо, обади се Латрис Оливър от задната седалка. Той затвори отново очи и се облегна назад. Ревът на частния реактивен самолет обикновено го успокояваше, но този път не можеше да се отпусне. Предпочиташе тези пътувания да са без нея, но тя бе настояла. Винаги настояваше, когато бе замесено онова момиче. Колко още остава? Още няколко часа, докато кацнем, после още един час с кола. И тя ще е там. Да, плюс това потвърдихме,
че и Стела, и момчето са на път. Всички на едно място. Колко удобно, каза Оливер. Дъхът Ялао смърдеше почти колкото проклетата Ялао ръка. Дейвид се усмихна при мисълта за Стела. Щеше да я види отново. Беше минало прекалено много време. 11. На стотина километра от Фалън завих наляво по магистрала 580 и поех към Минден. Имаш ли някакви пари в брой? Стела вдигна поглед от моя екземпляр на големите надежди, който четеше отблизо час. Имам 2463 долара. У себе си ли? Под един камък в Фалън. Сърцето ми се преобърна. Разбира се, че са у мен, Джак. Нямам вяра на банките, а камъните не са много по-добри от тях. Настроението Ялао се бе подобрило, но кожата Ялао продължаваше да става все по-бледа. Въпреки че климатикът в колата работеше на пълна мощност, послепоочията Ялао блестеше тънък слой пот. Треморите идваха и си отиваха. Преструвах се, че не ги забелязвам, но тя ме хвана не един и два пъти да се взирам в ръцете Ялао. Аз имам около 1600. Изтеглих колкото можах предната нощ. Ако изтъргуваме джипа и използваме половината пари, ще може да си намерим нещо сносно. Или можем просто да откраднем кола и да си спестим парите. Няма да крадем кола. Добре де, ще вземем кола назаем и ще я върнем на собственика Ялао в близко бъдеще, като датата предстои да бъде доуточнена, а мястото ще бъде определено от нас, каза Стела и отново се зачете в книгата. 100% съм сигурен, че му викат кражба. Е, не ти предлагам да заемем хубава кола. Може да е някоя трошка, нещо, което няма да липсва на никого. Хубавата кола е по-вероятно да има застраховка. Добре, разбрахме се. Хубава ще е. Може би BMW. Нямах това предвид. Стела отбеляза с пръст мястото, докъдето бе стигнала, и затвори книгата. Ако зависеше от мен, никога не бих стъпила на място, подобно на онова, където ме откри. Но за момиче, което е принудено да бяга, за да се спаси, възможностите за припечелване са силно ограничени. Опознах стойността на парите. Много добре разбирам колко трудно е да спечелиш дори един долар, затова, когато въпросът опира до превозни средства, предпочитам да се придържам към онези, които са закупени с доларите на някой друг, особено като се има предвид колко удобно достъпни са. Значи крадеш. Сега, като се замисля, май наистина предпочитам израза вземам назаем. Никога не бих употребила думата крада. Кражбата е нещо лошо. Заемането, нещо приятелско, по-съседски. Все едно отиваш при комшията и казваш, може ли да ми заемеш чаша захар? Всички знаят, че ще я използваш и няма да я върнеш, но всички са толкова щастливи и усмихнати. Та, с две думи, гласувам да заемем кола. Излязохме от магистралата на шосе 395 и Минден изникна пред нас. Не беше кой знае какъв град. Повечето от постройките бяха на един, най-много два етажа. Голяма част изглеждаха необитаеми. Минден приличаше на миньорско селище, което с зъби и ногти е оцеляло в 20 век, но в момента го караше на животоподдържащи системи и всеки момент бе готово да предаде Богу дух. На място като това не мисля, че ще можем да откраднем, или да заемем, кола, без да ни хванат. Трябва ни някакъв голям паркинг, където никой няма да ни види, казах аз, като оглеждах наоколо. Определено не си заемал кола преди. Отби и тук. Тя посочи към една от най-високите сгради в града. Болница. Свих рязко вляво и намалих, докато преминавахме по малък павиран склон, който ни изведе на паркинга към постройката. Над една четвърт от местата бяха заети. Повече, отколкото очаквах в толкова малък град. Докторите и медицинските сестри имат извънредно дълги смени, които понякога траят и дни. Ако заемем кола от тук, вероятността да я открият чак след 3-4 дни е доста голяма. А и каза, че предпочиташ лъскава кола. Нямах това. Тук. Тя посочи част от паркинга, отделена с бариера с табела само за персонала. Паркирай някъде тук, в сектора за посетители. Ще мине известно време, преди някой да открие джипа. Отбих в задната редица между един голям пикап зелен и очукано и небаго жълтеникаво кафяво. Секторът за служители беше на 15-тина метра диагонално от нас. Събери нещата ни. Ще отида да намеря нещо, каза Стела, докато разкопчаваше колана си. Сигурна ли си, че? Тя излезе от колата и вече бе преполовила пътя до паркинга за персонала, преди да довърша.
Леко се олюляваше, но се опитваше да се стегне, за да не си личи. Колко е най-дългият период? Между година и два дни. Днес беше 9 август. Година и един ден. Взех моята раница и чантата на Стела от задната седалка и ги сложих до джипа. Книгата, която четеше Стела, също. Скрих откраднатата пушка зад багажа в случай, че някой мине прекалено близо. Заобиколих колата и отворих жабката. Отвътре се изтърколи празна бутилка Джим Бийм и падна на пода. Без да мисля, повече по инстинкт, развих капачката и я наклоних към устата си с надеждата да има поне капка. Нямаше. Когато осъзнах какво правя, метнах бутилката в храстите, благодарен, че наоколо няма никой. Единствените други неща в жабката бяха опътването на джипа, регистрационният му талон и една отвертка. Оставих опътването, тикнах талона в джоба си и използвах отвертката, за да махна номера. После отново заобиколих от към страната на шофьора и свалих табелката с номера на шасито. Бях я разхлабил преди доста години, след което я залепих с съвсем малко лепило, колкото да не падне. Смъкнах я с лекота и я тикнах в джоба си при талона. Тъкмо обикалях около джипа, за да видя дали не съм забравил нещо, когато Стела отби зад мен. Колата, която беше избрала, бе последен модел Mercedes-Benz класа с 4 врати. Беше бял. Сигурна ли си? Попитах я, когато отвори вратата и излезе от автомобила. Собственикът Ялао със сигурност е желаел някой да я вземе назаем. Защо иначе ще оставя ключовете? Имам предвид, сигурна ли си, че искаш бяла кола? Вълк в овча кожа, скъпи мой Пип. Няма по-добър начин да се скриеш, отколкото пред очите на всички. Стела се наведе и натисна някакъв бутон. Багажникът се отвори с бавно, премерено изсъскване. По-бързичко, докато някой не се е появил. Прибелих очи и занесох нещата ни до задницата на Мерцедеса. Багажникът беше изключително просторен или бе грижливо и редовно почистван с прахосмукачка, или рядко бе използван. Затвори се с нежно изштракване. Оставих книгата. Предположих, че тя ще иска да чете. Стела ми подхвърли ключовете. Ти караш. Хвърлих последен поглед към джипа и осъзнах колко ще ми липсва. Мой беше от 4 години, повече от всяка друга кола, която бях притежавал. Надявах се, че някой ден ще мога да се върна и да си го прибера, макар дълбоко в сърцето си да знаех, че този ден никога няма да настъпи. Качих се зад вулана на Мерцедеса и затворих вратата. Луксозната кожена седалка ме прегърна нежно. Уха! Стела Грейна! Нали? Толкова се радвам, че предложи да заемем луксозна кола, а е напълно застрахована. Проверих документите. Няма нужда да се тързаеш излишно. Тя грабна книгата от ръцете ми и я сложи в скута си. Прокарах ръце по обшитото с кожа кормило. Нагласих огледалата. Стела се пресегна и включи уредбата. Очаквах от високоговорителите да се разнесе само статичен шум, но вместо това чух Стивен Тайлър и Aerosmith пееха Don't You Want To Miss A Thing. Хе-ме. Обадих се, загледан в стереото. Какво? Нищо. Напомни ми за времето, когато бяхме деца, на онази пейка. Момичето на Джеси, прошепна Стела. Тази песен звучеше, когато за пръв път изкачи онзи хълм. Когато се срещнахме. Рик Спрингфилд беше мамата си трака. Мамата си трака. Очуди се Стела. Никога ли не си чувала този израз? Тя поклати глава. Мамата си трака. Голямата работа. Един път. Доктор Ноа Дрейк от Централна болница 26. Леля Джо обожаваше този сериал. Продължаваше да ме гледа неразбиращо. Нямаш представа за какво говоря, нали? Тя поклати глава отново. Нямахме телевизор в къщата. Госпожа Оливър бе категорично против. Разрешаваха ми да слушам музика по един час на ден, ако, разбира се, бях приключила с заданията си. Поне имаше книги. Много книги. Живеех с тях. Излязох от паркинга и поех по шосе 395 към магистралата. Как успя да се измъкнеш от къщата? През входната врата, разбира се. Мерцедесът ускоряваше без никакви усилия. След годините, прекарани в компанията на джипа, купето на германската кола ми се струваше изумително тихо. Разкажи ми за деня, в който избяга. Стела отвори големите надежди на случайна страница и отново се зачете. Моля те, никога повече не ме разпитвай за този ден. Никога, Пип. Капчица пот се стече по страната Ялао и надолу по врата Ялао.
Тя не яло обърна внимание. Включих климатика на пълна мощност. Пресегнах се и улових ръката Яло, облечена в ръкавица. Бяхме на 5 часа път от Кармел, Калифорния, и наоколо нямаше други бели коли.